2200 подкаст епизод пореден. Ако ни гледате в YouTube, под това видео ще намерите и линк към всички възможни аудиоплатформи, почти всички възможни аудиоплатформи, на които можете и да ни слушате. Ако харесате това, което правим и живеете с него вече някакъв период от време, най-добрият начин да ни подкрепите е в платформата Patreon. Чрез едно скромно месечно дарение вие осигурявате дълъг живот, дълголетие и здраве на този подкаст. Както виждате, екипа ни намаля, но това е само за този епизод. Цеци работи много. Знаете, той е работливо момче и така се случи, че няма как днеска да е в ефира с нас. Обаче аз пък за това ще компенсирам, като поканим най-доброто българско MC, по моето скромно мнение, Секта. Сектата е на гости днес, очаквам го съвсем след малко и ще си поговорим за един куп неща. Знаете, че аз го познавам от доста години и смятам, че той наистина е един от най-талантливите български хип-хоп изпълнители. Ще бъде чест да можем да направим втори епизод с него. А преди това, ако се чудите, Орлине, как да ви станем патреони, нормален ли си, инфлация е, брат, няма пари, веднага имам решение за вас. И то е некъде другаде, а в Метавърс. Да, точно така. Аз ви призовавам да скочите с двата крака в Метавърс при нашите приятели от компанията Isplink. Всъщност Isplink е една страхотна платформа, блокчейн платформа, която по някакъв начин изгражда, надгражда идеята за хиперлинк. Тоест, имате хиперлинк, имате металинк, ама това е Isplink, Isplinski линк. Създадена от двама братия с tech background и основната задача на платформата е в метавърс пространството да свързва чрез изкуствен интелект вас, евентуално, които търсите работа, и бизнесите, които биха търсили вас. Или обратно, вие, ако ни гледате и сте бизнес, и някой, който може би е много талантлив, за който вие не знаете. Тоест, ако сте в сферата на IT, блокчейн, финтех компании, стартъпи, Isplink е вашето място. Преимуществата за бизнеса, цялостно решение за подбор на кадри, което намалява разходите с 90%. Нали? Пак ще го кажа, с 90% по-малко разходи в набирането на кадри. Намиране на кандидати, AI matching engine, което е, нали, AI интелекта, който намира вместо вас, GitHub интеграция и защо един куп неща. Едно от готините неща, които Цеци би казал тук, е, че има Code to Earn предизвикателства. Т.е. за всички наши хора геймери. Фил, ръцете горе! Фил избухва Code to Earn, т.е. кодите си намирате работа по този начин. Как става това? Чрез токени. Ей, сега ще дигнем и телефона, защото това най-вероятно е сектата. Това, което мога да ви кажа за финал, е, че ако се регистрирате сега, взимате $10 в ISP токени от нас с Фил, тук и Цеци, задочно. Ако влезете на сайта, който в момента е обновения сайт на Isplink, ще видите, че там може да намерите pop-up банер, който ви води към Global Marketing and Ambassador Program, тяхна програма, която е нова, сайт е супер готин, влизайте, предайте поздрави от Орлино Цецо от 2200 подкаст, а ние започваме с сектата, който е долу пред студиото. Кога? Сега. Вау, бум, бам! Вече сме наживо в Patreon с сектата. Здрасти, братле. Йо-йо-йо. Говорихме си специален поздрав за Лили. Шаут-аут, може да поздравиш тази камера. Специален поздрав за Лили. Тък му си говорихме как действително ти ме намери. Имах честа да ме намериш покрай 2200 подкаст. И казваш и на нея, че тя те е намерила. Като кажеш ти ме намери, имаш предвид, че тя те е намерила. Ами да, ние си говорихме във Варна, в едно от най-умопомрачаващите събития. Мисля, че бяхме аз, Бобката от Мърда Бойс и Алекс Пи в Moonlight. И имаше един човек и това беше мой фен. И беше ли така? Е така, вътрешно и външно най-вероятно. Имах един фен, брат ме. Какво става с тебе напоследък? Брат, то най-накрая мога да ми зададеш това въпрос и да ти говоря до утре. Забъркал съм се на много интересни неща. Вчера бях в Западен парк, в гората и имах Люлин. Шаут-аут Люлин. Западен парк. Западен парк Люлин. Възможно. Аз съм в Света Троица. Добарах си много добра квартира. Лидъла ми е на 3 минути, Калфланда ми е на 5, ЦБА-то ми е отдясно. Честито. Аптеката ми е отляво, много готино. Брато, занимавам се с някакви неща, за които, нали, няма да споделям в подробности, за да не ми мислят за някакъв супер уирдо. Да. Но, що преведено... сподели? Даже сега като каза уирдо ми е по-интересно да чуя с кого се занимаваш. Според мен напред в разговора ще стигнем и до там, но със сигурност не спя. Даже бачкаш. Исках да си... Май бачкането, живея. Живея, смисъл... Какво значи това? В един момент бях супер
вглъбен в това просто да работя. Да. Да има записи, да мога да погледна днеска и да съм свършил или толкова или повече работа, колкото съм свършил вчера. Mm. И това в един момент изтощава до някаква степен, дето ти си мислиш, че то е супер, нали... Така трябва да бъде. Да. Живях в някаква илюзия, че колкото повече работя, толкова по-пълноценно ще се чувствам и в един момент просто работех и не се чувствах пълноценно. Има ли бърнаут в това, което ти правиш като изпълнител? Защото за хората, вероятно, е много трудно да си представят. Аз те разбирам до някаква степен. Ти вече може би колко... Може ли да кажем, че повече от 10 години си на сцена? 12 години още. 12 години. И ти не си спирал в този момент. Поне аз не знам да си спирал. Имах някакви паузи, в които просто бях безполезен. В смисъл, опитвал съм се да правя музика, просто не ставаше нищо. Насилено. Такова... Да си... Имал съм нужда от почивка, която не съм си давал. Но сега в момента, брато, без да пресилвам, без да си давам някакъв уникален зор в това да постигам някакви резултати, просто нещата се случват е така. Трябва да си изчистиш главата и да осъзнаеш, че желанието да работиш не е тайната. То все пак е и творчество. В смисъл, това е, ти не можеш да го правиш на автопилот. Да, когато нямаш нищо друго, освен това като занимание, като занаят, като професия, в един момент, ако не постигаш някакъв резултат, ако не дърпаш напред, ако не виждаш някакво развитие на фона на точката, в която се намираш в момента и се чувстваш изгубен. Как изглежда за теб един ден, в който не се занимаваш с музика? Какво правиш, когато изобщо не ти е до битове, до писане на текст, няма участие? Братле, мога да се насладя на домашния уют, който изпитвам за първ път от както живея в София изобщо. В смисъл, имам си партньорче в живота, намерили сме си квартирка. Дори като да цикля на шибания PlayStation, пак има някакво удовлетворение, защото играеме двамата. Да. Цъкаме Uncharted, тя е така изследователска игра, братле. Тя нали няма много опит в джойстика. Quest ли се казва това? Това Quest ли? Action. Половината ти е пъзели, да. В които тя е малко по-добра и тако като видя някакъв ентусиазъм в нея, братле, и си кефя, че нали, да. Тя е инволвната в цялото нещо и въобще заето мога да не мързелувам, да. Но да не правя нищо с деня си, всъщност. То е много странно, защото има една такава теория, че специално за творческите професии, хората, които се занимават с изкуство, има един голям комик, Стивън Райт, него го слушах наскоро, който каза това. Аз вика, когато не правя нищо и все едно нищо не правя. Ако кажеш на някой, какво правиш? Не искаш кажа нищо. Обаче, може би точно това е момента, в който подсъзнанието започва да натрупва някакви впечатления, без да го търсиш ти умишлено. И после като седнеш да работиш, и нещата почват да излизат. И се сещам и за Раким, между другото, който казва... Изтискваш всичко, дето си прециклил през цялото това време и то просто си слиза самичко. Има на Раким една много яка, едно интервю бях слушал, в който те му казват, като какво? Има много големи дупки между твоите албуми, много големи периоди. Какво правиш, когато не записваш? Те казва, живея, за да има за какво да пиша после. То как да стане иначе? В смисъл, ти вадиш от себе си някакви неща. Аз беше ме направил впечатление, братле. Първия път, като ме покани, аз действително бях празен тогава. Беше точно то първия пик на карантината, когато всички се чувахме какво става. Да, и ти ме беше питал, какво правиш през цялото това време. Аз ти казах нищо. Да. Действително, можех да си измисля някакви неща и да съм такъв, ами тук с квартирантите се занимавам. Нищо, аз бях празен. Тотално. Чудех се какво правя с времето си и не измислях какво правя. Сега, ако имам някакъв свободен ден, дето съм си го отделил, нали, нямам записи, не правя нищо с групата, не правя нищо по секта нещата, аз разполагам с този ден. Нали. Сутринта започвам с кафето да си мисля какво да правя. До обяд съм го направил или излизам ако е хубаво времето, или просто се посвещавам на това, не да мързелувам, ами да си позволя да правя каквото ми скимне с този ден, което е някакъв лукс, дето наистина ми трябваше години, за да си изчистя съзнанието, за да мога да стигна до там, да си го позволя. Как би описал такъв тип творчески бърнаут на някой, който, да кажем, има стандартна работа, да кажем, истинска работа, както се казва, работи в фирма от 9 до 5 и така нататък. Как би описал на някой какво е да бърнаутнеш от изкуство и от рап, от писане, от участие, от хора, защото
те малко хората виждат, нали, момента в който си на сцената или момента в който клипа излиза в YouTube и има примерно милиони в твоя случай вилта и така нататък. И виждат, окей, направили са песен. Или, супер обе, супер концерт. Да, момента, в който... Цялото останало го няма. Можеш ли да разкажеш малко като за хората, кажеш, какво правиш всъщност? Имаше един от тия хейтери, дето са много активните. Дето, нали, ти по принцип не им обръщаш внимание, но той просто не може да не ти избуде очите. Ти имаш хейтери? Имаше... Това е изумително. Имаше един момент, в който буквално той беше схванал за една фраза, която е там, скъсах си газа, докато ели си кво си. Да. А ние действително си скъсваме газа, ти имаш сигурност. Ти тази, нали, днес си станал сутринта, в 9 часа си на работа, в 5 часа си тръгваш от работа, да. Папкаш, спинкаш и на следващия ден имаш сигурността да си на работа. Да, нали, тоя креативен процес на сега как да измисля така, че да изкласим месеца, годината, сезона или каквото и да било. Това е един прешър върху раменете ти, дето ти, ако не го измислиш сега, ти си в едно нищо. В смисъл, ти се наричаш артист и изпълнител. Да. Ма какво правиш всъщност? Ако нямаш идеята, ако нямаш плана за реализация, ако нямаш всички тоя, нали, метод да го измисля, да съставя план, да съм готов с плана, екзекуцията ми да е перфектна, за да мога резултата ми да изкара този сезон или там, както си го планувал ти. И в един момент бърнаутът ти е не да нямаш идеи, не да не знаеш какво да направиш, не, и как да го блок, направиш. Това, на което казва, а ти си блок. Празен, ти си едно бяло платно, дето няма нищо на него. Да. И е... Ако имаш сигурността и ако имаш свършената работа, да може да се облегнеш, е такъв добре. Свърших си работата, мога да обърна внимание на себе си, на която и да било част от живота ти, дето не е свързана с бачкане. Аз това го наричам лукс, но колкото повече напрежение вкарваш да успееш, нали, да изстреляш толкова шум в десятката, толкова по-всичко става една абсолютна лудница. Да си продуктивен. Не, цялата ни култура в момента постоянно набива идеята, че трябва да си свръхпродуктивен. И ако има момент, в който не работиш, каквото и да е, не говоря само за твоя сектор, за всеки един, просто всеки е облъчен от това, бачки, трябва да си overachiever за абсолютно всичко, иначе мечтите ти няма да се сбъднат. Някакво такова. А това не е, няма как да е така. Ние сме хора, не машини. А особено... още повече ти си творец. Как да стане? Не го форсирай. Довери се на себе си. Нещо, което, нали, аз винаги съм бил под някакво напрежение. Имаше един маниер на работа от Shadow Lab, който беше бачкаме, брат. Нали, да. Събираме се студиото да бачкаме. Какво бачкаме, брат? Ле, при положение, че в края на деня ние нямаме свършена работа. Имаме една стрелба в тъмното. Да. Ако имаш яснота и идея, която имаш доверие в нея, знаеш, че ако свършиш тая работа, която е пред тебе така или иначе, ще постигнеш резултата, който искаш, а не да ставаш с идеята, че днеска трябва да работиш. Какво ще работиш? Как ще работиш по него? Какво ще постигнеш? Ставаш с идеята, че днеска трябва да се бачка. Това е най-голямата грешка, особено на твореца. Ти, докато нямаш яснотата какво ще направиш, за да си съставиш план как ще се случи цялото това нещо, ти си един работещ никаквец. Ти си успешен млад български хип-хоп артист, който не прави компромиси, споделя много лични неща, има ядро от фенове, има и много хора, които знаят за него и от време на време си пускат, ама знаят за него. Отделно имаш една аудитория, която буквално си отгледал и ги познаваш от много години назад. Как изглежда един твой ден на Макс? Има една тетрадка, в която буквално аз съм я разградил на три части. Едната е хрип, едната е секта и другата е, нали, албумчето, дето така или иначе си го бутам от толкова години и не говоря нищо за него, докато не стане. Така. Избирам си в какво настроение съм сутринта. И просто сядам и, нали, как изглежда деня ми, мога да се изгърбя да ти покажа точно как изглежда аз на лаптопа, цигари, кафета, вода и общо взето цъкане. Сега, напоследък съм почнал да си правя миксовете сам, правя си инструменталите сам, с помощта на някои музиканти, за които ще говорим по-късно, вече вземам да осъществявам нещата. Но общо взето, нали, физически е един изгърбен Филип на лаптопа.
Това не, няма нищо интересно. Това, което се случва в главата ми е, да, нали, ключовата част всъщност. Имам си ясен план и няколко точки като, нали, проектите, по които работя. И си избирам днес в какво настроение съм. И да не съм в никакво настроение, просто влизам и чувъркам там, докато не хвана ето този нерв, който ще събуди цялото това вдъхновение и просто цикля. Дори да нямам вдъхновение, в един момент просто намирам състоянието, в което да вляза, за да се провокирам, само да бутам по него. Да. Но ако нямаш яснота, просто стоиш пред един компютър и се чудиш какво да правиш с креативността си. Е, отделно има, предполагам, никои са свързани с репетиции, супер много готвене за участие, новите песни, да, записи, отделно промотиране, снимане, фотосесии, клиповете, цялото, нали, самия брейнсторм около нещата, как би изглеждало нещо. Те са много неща и са много комплексни, супер интересно е това да бъдеш изпълнител и много, много рисково и наистина трябва да имаш така силното желание да разголиш себе си, защото песните трябва да имат съдържание. Песните не могат да бъдат по някакъв начин просто песни. Нисто трябва да казваш неща за себе си. А ти си много смел в това и аз винаги много съм се възхищавал на това ти умение. Ти да... Не просто да ти експериментираш музикално и в рапа и с други жанрове вече и технически си супер подготвен и не могат да те пипнат по никакъв начин, но то други елемент, който е да кажеш неща за себе си, които хората не ги казват публично. Това е много... Как се променя това? Нали, техниката ти, без значение, особено жанра, който, да, отваря, нали, ако можеш да си пуснеш пипалата стилово, отваря не врати, а коридори. Да. Да, нали, техническата част със създаването на музика, това ни е средството. Абсолютно. Раким, даже основата на писане на рими с тия точките за 16 бара, както, да, ги обяснял, да, на същата основа е музиката. Да. Да се разголиш пред тая аудитория, пред тая публика и да дадеш нещо, до което те могат да се докоснат, е едното. А скучната quote-unquote част е, нали, да го направиш в формат, в който да може да бъде достъпен за хора, които слушат музика, слаш харесват изобразително изкуство и всичко, което мога да дадеш като една опаковка на някой. Носителя. Действително, има хора, които ходят на терапия, аз не ги разбирам, но ако приемеш терапевта ти за един бял лист или един текстов файл, всичко, което мога да кажеш на терапевта си, можеш подробно да го напишеш дума по дума, така както е, по най-буквалния скучен начин. И средството да създадеш музиката, да го направиш в метафора или по най-буквалния начин да изразиш всичко, което ти тежи или всичко, което те дразни, или всяка една емоция, без значение дали е негативна и позитивна, това е материалът ти за работа. Да. Не мога да гледаш изкуството на някой, да се вдъхновяваш не от това, което поражда изкуството, ами от метода, по който се прави това изкуство. Да, това не е повод да правиш изкуство. Това всичко, е техника, което ти се случва в живота, на живота, на тебе като емоционално същество, това е материалът ти за работа. Това е материал. И ако трябва да съм честен, ако не правих музика, аз не знам къде щяха да избиват тия неща като цяло. И аз съм си го мислил това, между другото. Кои са темите, които в момента, да, колко си на 25-6? 25. Кои са темите, които те вълнуват, за които мислиш най-често? И като твориш, и извън това? Ми, ако ти кажа, наистина не искам да съм някакъв уирдо, но в момента всичко ми е синхронисти, вибрация, чистота, енергия, New Age, fucking shit. Колко всичко е свързано едно с друго. Мислиш, че го има това наистина? В смисъл, че наистина всичко е свързано, имат. Аз съм скептик към това, но с удоволствие бих чул ти как го виждаш като усещане по-скоро. Ами, не искам да задълбавам твърде много, но това, което виждам аз е, че това, което ни събира съзнателно като същества е... Даже той има шибан лав, не сме на едни чистоти със тоя. Така е. Буквално, да, хора, на които сме на един хал, но сме толкова далече като настроение, като емоция, като как се чувствам днес. Да. Хора, с които сме били толкова близки, в момента няма какво да си кажем. Да. Докато хора, дето най-малко очаквам, изобщо съм на едно място с тях, в един момент мога да си говоря тях цял ден. Да, ден. Имах много интересен, то не е диалог, то беше чат. Има един много готин артист, македонски, Бибич. Мацка, която
Извинявай, бро. Мацка, която прави някакъв много бум-бап рап, да. Обаче го прави по някакъв много тарикатски начин. Ние с лирикато я намерихме, има една част производ от майка Бойрестатко Малково, дето братле стоиме и сме. Нали, най-малко очаквам с този човек да имам какъвто и да било личен допир. Mm. И незнайно как в един момент се озоваваме в някакъв двучасов чат, в който си говорим за същите неща. Да. За, нали... духовност, душевност, вибрация, чистота, енергия, как това нещо свързва хората. И в един момент си пишеме някакви неща, дето аз с хора, дето имам дългогодишен, личен и душевен допир. Не мога да си кажа тия неща, каквито си пиша с нея. Това е... Буквално вибрираме на определени чистоти и колкото по-сходни са те, толкова повече може да се докоснем един до друг. И това нещо е... Не е нужно да вярваш в него в един момент, просто го знаеш. Да, но много е странно. Има хора, които някакси се отселват на една и съща вълна, чистота, както го, искаш го нарича, едни и същи неща ги вълнува за дадения момент. И когато имаш късмета, защото за мен е по-скоро късмет, не е толкова привличен. Аз не вярвам в това, че привличаме така буквално нещата, но като оцелиш около тебе някой, с който виждате нещата по сходен начин в точния момент, наистина е много магическо, защото няма нужда от много обяснения. Натуралния флоу, просто нещата стават да. Е така. Не е нужно да се настройваш психически, не е нужно да предразполагаш разговора. Да манипулираш. То е манипулация на ситуацията, каквото и да говорим, особено ако трябва да убедиш някой да работи с тебе, цялото нещо е манипулация. И има моменти, в които... Така е, не прав си продължи. Както и да го погледнеш... Има хора, с които без да се разбирате, в смисъл без да си казвате, нали, най-основните ключови неща, за да може диалога да тръгне така, че да се стигне до този етап, в който да обсъдите аджеба, нали, това, за което искате да си работите, нещата просто стават е така. Два лафа и вече сте... Съгласен съм, въпреки че понякога случвало ми се, като работи с някой подаден проект, дали музикално, дали за киното, има хора, които трябва повече време някакси да се отворят пред теб, да свалят защитите и това е едно. И с подкаста ни се случвало също. Почваш от едно място и си кажеш, не кликват нещата, не кликват. И в един момент виждаш как, окей, продължавам да съм си аз, да съм честен с човека, да кажа това, което мисля, да предлагам. И в един момент този човек сякаш се отваря и нещата започват да вървят. Едно човека зад защитата, зад бронята излиза на... и казва, окей, ставаш, мога да си говоря вече наистина с тебе. Така че има различни пътища, предполагам. Откъде дойде този интерес в тебе за вибрации, чистоти, енергия? Абсолютно естествено. Имах един период на... Нали, като ти се случи нещо травмиращо в живота и има няколко типа хора, на някой изобщо не им влияе. И просто се изтупват и се продължават сякаш нещо. Според мен им влияе, но го потискат някъде дълбоко в себе си. Ти гърми, можеш да излъжеш гърми на някакъв... всеки освен теб самия, в крайна сметка. Ти си това, което си само вас. Да. При мен изобщо не беше така. Смисъл, аз си бях свит в ъгъла и си смучих палеца за вид през глава и в един момент просто... А какво се е случило, ако не е тайна или не ти се говори? Такъв травмиращ момент, който казваш. Мисля да го... В смисъл, бих споделил много неща около това, но има някои неща, дето по-добре не се споделят с хората. Да. Въпросът е, че по най-натуралния начин просто започнаха ми изкачат информации, свързани с това. И интереса ми сам доведе до там да се информирам достатъчно, че съм такъв, окей, нещата работят по този начин, имам я тая информация в ръцете си, а ако не я използвам, съм тъп. Да. Това е. Няма как да разбереш нещо, да осъзнаеш нещо, да видиш как мога да боравиш с него и просто да погледнеш на другата страна. И откакто се съобразявам с някои закони на привличане, на сила на мисълта... Кажи ми повече за това, какъв тип, какви са законите, смисъл, кое е това, което за теб работи, като принцип някакъв на начин на живота. Ти помниш ли какво ти писах веднага, що ме покани тук? Да, писам и точно за това си мислех, между другото. Вау. Да, аз ти писах ела ни на гости и ти ми върна, братле, точно за това си мислех вчера или онеден, нещо такова ми написа. Да. Това е вярно. Това е факт. Просто силата на мисълта е нещо уникално и докато ти не позволиш на съзнанието ти да живее в реалността, в която то си е създало за нея, Няма да попаднеш там. Ти си в една кутийка на всичко, което си мисля, просто нещо, което си мисля, то няма как да ми се случи. Докато позволиш на ума си да създава стъпка по стъпка живота, който ти искаш да живееш,
ти няма да живееш в него. Аз, братле, винаги съм в някакъв preparation mode за нещо, което очаквам да ми се случи. Да. И никога не ми се случва. Хм. В момента, в който мисълта ми започне да работи, ти в момента се подготвяш за това, защото то ще ти се случи и ще се случи много скоро. Спря се съмняваш в себе си, почни да бъдеш, нали, човека, който е готов за това. И едно от нещата, които най-много ме изуми и ми доказва, че това нещо работи, е факта, че ти ме покани тук. Аз не знам дали някой е повтарял гостуване. Най-вероятно Има, да. Хората, които много харесваме и се случват, повтарят гостувания. Да, ти си ми приятел, така че това е най-естественото нещо. Просто трябваше да го усетим в някакъв момент. Аз знаеш какво си мисля? Според мен цялата идея с визуализацията е, че някакси, когато ти много искаш нещо и мислиш за него, умът ти се концентрира върху това, което наистина искаш и мечтаеш, и започваш да действаш. В смисъл, ти поне си такъв човек, ти си човек, който предприема действие. Обаче, примерно, аз не съм окей с хората, които казват, визуализирам и чакам да стане. Защото има и така трактовка. Чакам само гледал като чуя и вече. YouTube, има разни фейк гурута и страшни скамери, които обясняват, визуализирайте, еди, какво си и то ще се случи. Не, визуализирай го, ама започни да действаш. Хубаво е да визуализираш какво искаш, защото си проясняваш. Мисля, вече не е всичко размито, всичко е важно, това е важно. И почваш да действаш тази посока. Това, което си обяснявам аз е, половината е, нали, най-basic manifest булшита, половината е да го видиш с очите си и да създадеш път, чисто съзнателно, в който това нещо не просто е възможно, а е въпрос на време. Останалата половина е всичко, което правиш, да е да бачкаш по въпроса. Защото създаваш една блокада и колкото и консистентен да си в работата си, ако ти не виждаш възможността, ако не го визуализираш като един абсолютен факт, ти просто работиш всеки ден по цял ден за една идея, която смяташ, че не е възможна. Има хора, които правят толкова тъпи, пошли, посредствени неща и постигат някакви цели, и ние стоим и сме такива, добре бе, как на той льоло му се получава, и а на мене не. Вярват си супер и ти много. Си съзнателно, много добре виждаш как ти си по-способен, ти си по-консистентен, ти си по-добър в това, което той прави, и стоиш и се чудиш защо не става. Той човек, нали, те превъзхожда в едно. Той е напълно сигурен, че това нещо ще му се случи, и с ей толкова действие, той ги постига тези неща. Да, и съм гледал и съм копалят. Се сравнявал с хора и съм такъв, добре бе, как на той лохман му се получава, аз стоя тук и чувъркам в носа. Да. Виж, според мен е по някакъв начин и до характер и до някакво усещане за съзнателност, защото има хора, които аз съм срещал доста такива в живота си, които са супер арогантни към света заради някакъв нарцисизъм. Не знам, той просто е убеден, че той е най-добрият човек за дадената работа или изкуство, и носи една убеденост, която просто влиза в едно пространство. И тя такъв, не работи против него. I'm the man, развиш, да. Той го чувства с всяка жилка на тялото си. Може да е 1,54 висок и влизаш и виждал си такива мъже, които влизат и взимат пространството просто. Или дами, нали също. Но струва ми се, че другия вариант, аз съм по-скоро скептика. Аз съм той, който повечето време си казва, не, той, който харесва, е толкова по-добър от мене, това е толкова трудно. Обаче аз съм такова копеле, че ще почна да работя и да уча това, което такова да... И се натискаш от скептицизъм, че всъщност това е много трудно. Което е другия въпрос. Тоест, аз толкова не си вярвам понякога, че искам да подсиля невярата в себе си, с цялото останало... Но доказваш на себе си, че можеш в един момент. Да, когато получиш резултат, то може би това е най-готиното нещо. Всъщност човек и в изкуството, и във всяка друга работа, увереността идва, когато получиш резултат. Аз не вярвам в тази увереност, нали, New Age увереността. Бъдете уверени на сцена, бъдете уверени на интервю. Имах разговор с един наш млад пичага, който познавам, ще ти кажа после, младо MC, преди не много време, който каза, е, братле, ти си супер уверен на сцена, как да бъда уверен на сцена? И аз му казах, брат, аз съм уверен на сцена, просто защото имам 17 години и всичко буквално, което може да се сетиш, ми се е случвало. И наистина съм уверен, защото някакво да се обърка. Обаче ти гарантирам, че на първите ми 20 лайфа не съм бил изобщо уверен. Играл съм го, че съм уверен. И това е идеята. Всъщност, увереността идва с опита. А опита идва, когато човек се пусне и си каже, fuck it,
скачам. В смисъл, мога се прецака всичко, ама ще направя всичко възможно да не се. В момента, който поемеш риска и всяко едно съмнение в тебе изчезне, тогава почва да се получават нещата. Да. Ти ако съмняваш в себе си и гониш някакъв резултат, единственото, което мога да получиш е да се провалиш. Или освен да ако звездите не се наредят или така, че да се получи, но зависи от тебе, зависи от това, което ти си позволиш да постигнеш всъщност. Да, в един момент трябва да се оставиш на пръзалката, но това е много странно, защото особено в твоя случай, като говорим за музика и за изкуство, и то такова директно изкуство, като идва от един човек и после в изпълнение излиза от един човек, увереността е супер важна. В смисъл, наистина, особено за MC-тата. MC-т трябва да е уверено. Ние всички сме виждали хора, които са много талантливи, имат скилсет, имат всичко, обаче излиза на сцена. Как сега по-варнински са намишочени. Да, между другото, Захари Карабашлиев ни беше на гости миналия епизод и ни разказваше във Варна, като той бил диджей във Варна 90-те години, началото, аз не знаех. И ни разказваше как края на 80-те години, като са идвали милиционерите и понеже на колата пише НМ, Народна милиция, те викали, хеви металите, хеви металите. Във Варна, защото HM, хеви металите идват. Чувал ли си го това във Варна? За първ път. Да, ти си две поколения след него, но нас направо ни разби с тия хеви метали. Между другото, е много интересно как по някакъв начин си мислиме, нали, че София, Варна, Бургас, Пловдив, това са някакви много различни светове, а всъщност се оказва, че има толкова много общо. Си, докато израстваш, като си по-малък, си кажеш, нали, там в София или пронето. Да, във Варна е всичко различно. Да, хората са и после виж, че няма никаква разлика. Обстоятелствата, в които живеят, са малко по-различни. Много малко, нюанси. Да. Да. Ти сега повечето време си в София, живееш си в София. Да, как е квартирата? Кажи за квартирата в Света Троица. Квартирата е невероятна, имаме две спални. Yeah. Фауна, ако някой се направи, твърде много ли да се тръгне. Чак, за деца не работим, но се радвам, че мога да имам наистина тоя домашен уют, който съм се чудил какво представлява през всичкото това време. Да. И то е момента, в който почнах да съм вън от вкъщи най-много, тогава почнах да го имам всъщност. Ти на колко се отдели от вашите? На 19 години. Okay. Вече бях при котича в Слатина. Да. И студиото беше няколко крачки от спалнята. Да. И от тогава до сега е било... И си работил само MC през това време? Работил си секта? Или кажи, си имал периоди, в които... Музикален артист, защото, нали... Бейтове... Добре, работил си музика. Айде, да, широко да услужи. Да. Мисля, че това е най-добрият начин да го опишем, защото... Ако съм разчитал само на това да бъда MC, за да сложа хляба на масата, може би до сега съм се върнал и да съм си търсил действителна работа. Да, бе, да си работил музика. Да. Кое беше най-трудното нещо в тия 6-7 години последните? Не искам да звуча толкова клиширано, ама наистина е да запазиш себе си, защото ти действително... През по-голямата част не знаеш кой си. Аз съм на 19 години. Да. И от 16 до 19 годишна възраст аз не съм обръщал внимание на това кой и какъв съм всъщност. Аз съм знаел, че съм едно момче, което случая тук е секта образа. Рапирал съм някакви неща или съм ги писал, или просто устата ми е бълвала глупости в рими и хората са били така. Да. Окей. И в един момент ти се оказваш в ситуация, дето... Вън от това, че си MC и вън от артистичният ти образ, ти трябва да дадеш на хората къща от себе си. Да. Ти ако не знаеш кой си единственото, което имаш, е лирикъл, мирикъл, спиричъл, обиримуваш тази дума с тази дума и тази дума с тази дума. Да. Но нямаш това, което те разголи като човек пред аудитория. Те ако се докоснат до нещо, те се докосват от това, което всъщност не е до MC-то или до артиста. Те искат или нещо, което никога не са били и искат да бъдат, или точно това, което са те. Искате ли абсолютния релейт или нещо, което винаги са искали да бъдат? Хората и ти като не знаеш кой си, брат, че как да бъдеш автентичен? В такъв случай как откриваш кой си? Какъв е процесът за да... Като си попатиш малко. Ближеш рани, падаш, ставаш, изправяш се. И всичко това, което научаваш след като се изправиш, е това, което имаш като опит. Кога си се чувствал най-долу? Най-ударен, паднал... катастрофирал? Периоди са. Според мен
най-неуверения ми етап, който беше, нали, преди година и половина-две, тогава е бил етапа, в който аз съм бил с, нали, най-голямата си маска, която съм имал. Защото в момента, в който позволиш на токсичната среда да разбере, че ти си слаб, тя те изяжда. Така е. Факт. И... Особено в нашия бранш. Да, да, при нас е изяш или бъди изяден. Да. Поне в началото, след това вече се сваля гарда, но първите няколко години така трябва да бъде. Факт. Поне да създадеш впечатление на човек, който е стабилен. Но когато осъзнах, че аз не съм стабилен и аз вместо да се вра навсякъде, за да докажа на всички колко слаш готин пичага, невероятен артист и всичко най-най-най съм, аз действително трябваше да си призная пред себе си колко съм зле, да се свия в пашкула и докато не стана това, което наистина искам да бъда, за да представя себе си такъв какъвто съм, просто да науча какъв съм, кой съм и нека какви са ми силните страни, а по-скоро кои са грешките, които съм правил до сега и кои са ми слабите страни, за да мога да ушлайфам тоя маняк, не който съм и знам, че е, а този, който искам да бъда, за да го представя такъв какъвто смятам, че е. Да, да се прицелиш в нещо по-голямо и да го изпълниш. То не е ли това и хип-хоп, като се замислиш? Ние изграждаме някакви персонажи, които са много по-могъщи от самите нас като личности. Рок-н-рол, рок-н-рол, даже при тях е още по-интензивно. При тях е много по-могъщо. Но изкуството, айде така да го кажем, изграждаш нещо и го въплащаваш и в един момент си казваш: о, аз взех от тази конструкция, която съм създал някакви неща, те са част от мен и сега има нещо по-голямо, което искам да бъда пак. Това, което се оказва най-голямото оръжие, не знам за артист, но със сигурност за MC, всичките тия кофти неща, ако мога така да се израза, всичко, което мога да оприличиш на мъка, на страдание, на нещо, което кара се чувстваш зле само по себе си. Да, всеки един негативен изход от ситуация, това е оръжието, което имаш. Ти не можеш да си щастлив през цялото време. И това нещастие, което е минало през тебе, което можеш да филтрираш, да изтискаш и да имаш като опит, то това е, човек. Аз ако не бях минал през всичко, което проклинах в един период, аз изобщо нямаше да имам за какво да рапирам, за какво да пиша, какво да изразя като емоция. В момента проекта, по който работя, буквално ме накара да осъзная, че аз съм и притежавам всичко кофти, през което успях да мина през цялото това време. Да. И колкото и да се чувствах, все едно е изключително несправедливо, точно аз да се чувствам така, на мен да ми се случват тия неща, някакви въпроси от сорта на добре, защо на мене, виждам някакви хора как им се получава точно това, към което аз се целя, само че с лекота и осъзнавам, че след 3 години, аз ако не им напиша текста, тия нямат какво да правят с кариерата си. Всичката тая болка и всичкото това кофти чувство, което те кара да се чувстваш толкова зле, нали, докато си в този етап и си заблуден, че това е нещо ужасно, се оказва точно това, което държа в ръцете си в момента. Златото. То е много яка метафората. Ти знаеш, диамантите се създават от сблъскване на земята, от напрежението, от такива тягостни, гигантски количества енергия, които просто не може да изгърми, то почва да се формира в диамант, което е много яка метафора. Малко е клиширано, ми се струва, че много хубаво описва тия процеси. Добре, аз знаеш какво си мисля? С годините това, което виждам и на батали, сега предстоят на 27-ми. 27 май. Това, значи епизода, то епизод за всички в Patreon 27 май в клуб Mixtape. Точно така, сайта. Секта, Homeless, Джани, Умера, Акаша. Акаша, брутални батали препоръчвам. А вие, ако ни гледате в YouTube, най-вероятно ще е петък. Това значи, че баталите са утре в събота, така че отидете задължително. Особено пък ако сте MC-те. Какво се кефите на хип-хопа? Да го видите. Роу хип-хоп. Такова, каквото е. Много, значи, много изпълнители млади в момента, по-млади от мен, очевидно, по-млади от теб, гледат към тебе като, например, за кариера, която е много яка, защото е безкомпромисна, едновременно с това е многообразна, както трябва. В смисъл, ти направи нещата много както трябва, поне за мен. Затова имаш и престиж по някакъв начин и в нашите среди, и за феновете и така нататък. Уважаван си, което е абсолютно заслужено. Но много млади момчета и момичета, вероятно, гледат и си казват, да, искам да се занимавам с хип-хоп или с музика генерално и да направят такъв път, какъвто сектата има до сега. Кое не виждат в
Това би било интересно. Опиши малко по-конкретно. Кое не виждат? Защото аз ще ти кажа кое виждат. Виждат сцената, клиповете, албумите, виждат тия големите моменти на успех. Виждат илюзията на перфектност, която ти дава социалната мрежа. В социалните медии всички сме перфектни, никой не греши. Нали, това, което показваш, е само успеха, само това как ти се получава, колко много ти се получава и всичко, което общо взето представлява някаква демонстрация на успех. Никой не вижда колко пъти си паднал по врат. И нали, откъде идваш всъщност. Не искам да напомням за нали, най-низките етапи, в които съм бил, нали, най-злепоставящите моменти от моята кариера, но мисля, че само докато говоря за това, хората, които ни гледат, се сещат. Не, кажи нещо, защото има хора, които не знаят. Братле, глупостите момент, с BTV, който... с песнята, всичките около Shadow Lab, всичките кълдерами, защото... дето не. Трябваше да се минат. Хората виждат само успеха. Трябва да си позволиш да поемеш риска да сгрешиш и да се изправиш след грешката. Всички стоят в комфортната си зона и никой не смее да поеме риска да падне по врат и всички да видят колко лошо си е паднал на врата. Има, нали знаеш, точно тази фигура, в която падаш по врат и краката ти удрят стила. Ей, това е. Не трябва да ви е страх да рискувате, да бъдете различни и да се провалите по най-демонстративния начин. Да. Това да се злепоставиш е нещо, което никой няма ташатите да направи. Изложи се пред всички, изпитай всичкия този срам, научи какво е той и се научи не просто да се изправяш след него, а това да ти бъде комфортната зона. Защото докато всички правят нещо, което всички правят, ти си просто един от всички останали. Като направиш нещо, дето хората трябва да го правят, както ти си го направил, тогава нали, не си в основата, тогава полагаш основа. И не знам защо всички играят по тъчлин, в смисъл играят мача, а не тичат по тъчлинията. Ти трябва да си готов да бъдеш нали, темата за разговор, не защото си успял да направиш нещо, а защото си се провалил толкова много. Това е едно от най-полезните неща, които могат да се случат чисто кариерно. Всеки иска да ползва аутотюн и да прави музичка на... И да, нали, той го е направил, той е супер успешно, ще го направи по абсолютен шаблон, няма да, нали, да поемам излишни рискове и добре ще направиш 10, 20, 30, 50 хиляди гледания, никой няма да го е без за това, което си направил. Или може да направиш нещо, което не си видял от никъде. Това е твоето нещо, никой да не го хареса първия, втория, третия, десетия път и на 11-тия, братче, хората се преструват на това, което ти си създал искрено. Да. Това е много ценно, което казваш. Това е изключително ценно, да не се страхуваш да се провалиш, да не се страхуваш да, ако дори да се изложиш и това да бъде школа, т.е. това да бъде някакво училище, което училище не само за това теб, а и за хората, които те виждат. Това е училище за всички, защото всички гледат. Интересното е, че ти беше много млад, когато мина през супер, супер тегави неща в кариерата. Ти имаше бив съспенс. Нята, брат. Съспенс. То колко да е бив, братле. Имаше, имаше... Простоти, не... ако, да, okay. Ако един малко по-трезвен, улегнал ум беше в главата на тогава, нямаше. Да. Но съм благодарен за това. Школа. Всяка така ситуация в хип-хопа е школа, според мен, за MC-тата. И за един човек, защото това те кара да се опознаеш. И е по-хубаво да направиш тия неща на 19, 20, 21, 22, 23, отколкото ги направиш на 31, 32, 33, защото тогава вече изглежда лошо. Брат, да, тогава изглежда лошо. Тогава не ти е простено, ако мога така да се изразим. Това е. Но това е опит, от който, нали, най-много можеш да почерпиш. Защото като си в ситуация, в която всичко ти е уредено, и ти, никой не ти е виновен. Ти сам хващаш това, което си градил до сега и си изсираш върху него. Да. Какво ще направиш сега? Ти вече си в ситуация, в която не разполагаш с това. Буквално, нали, освен, че си го изгубил, ти трябва да се върнеш от нулата и да изградиш доверие в хора, в които вече си го загубил. Да. Нали, те са такива, окей, какво мога да ми предложиш на фона на това, което знам вече? Оттам нататък няма артист, оттам нататък има човек. Да. Кой съм аз, какъв съм аз и защо си заслужава да следиш това, което правя на фона на всичко, което вече знаеш като успех или провал. Нали?
допир до същината на човека, който представлява артиста, който посредством е изпълнителя, който прави парчетата, който се снима в клиповете и на който мога да отидеш на участие. Затова и винаги е било 0% филтър. Аз съм това, което съм в песента, както на участието, да, така и на интервюто, и ти можеш да наблюдаваш развитието ми от началото до края хронологично. Да. Мога да видиш на, не на какъв се правя през цялото време, а какъв съм всъщност само на, на един клик. Да, и не само, аз го казвам и от първо лице, защото се познаваме много години, повече от 10, и съм наблюдал различните етапи в кариерата ти, говорили сме си и аз и много други наши приятели, и ние затова винаги много сме те харесвали, защото ти някакси успяваш винаги да се издърпаш като барон Мюнхаузен, развиваш, да, да се окупаеш в себе си и не си кажа, damn, fuck, опале, и после да си такъв, всъщност, може би не бях прав, и се връщаш 10 пъти по-силно с нова музика, с участия, с експириенс. И това е много впечатляващо, защото не всеки е така. Хората се озлобяват, скриват се зад маска и стават много арогантни. А когато като млад получиш голям успех, е много лесно да станеш арогантен. Аз самия, говори ми, самия съм изпадал в този капан много сериозно и съм имал хора, които са говорили с мене преди години, там 2008, 9, 10, ти си станал тегъв, защото така си толкова подозрителен към всички, ако се могъш ли се мислиш сега, не, и кажеш, не, вие не ме разбирате, аз съм платил цената, да, и ставаш арогантен в един момент. Как се предпази ти от това нещо? Защото ти си супер хъмбъл, аз те познавам, ти си смирен. Ние сме били много пъти в бекстейдж с изпълнители, които са много големи. И с такива, които не са толкова големи. Но ти си абсолютно един и същ към всеки. Ако влезе някой отвън, който не е никакъв, и попадне в бекстейджа с ебати българските рапери, както би казал някой, ти си супер хъмбъл и си чил. Ти след това излезеш на сцената и мачкаш, но това умение да си супер хъмбъл сред другите хора се учи. В смисъл, това, това не е. Това не е автоматична реакция. Човек си казва, аз съм супер добър, аз съм супер голям, аз имам 5 милиона, аз имам 5 милиона гледания в YouTube, пичага, развиваш и си такъв навънка. Не, няма го това. Човек, ако не те познай, влезе в бекстейдж, а това момче и то ли е рапър? Ще кажеш, да, сега след малко ще ви покажа, ще изляза. Бях в среда, в ситуация и в позиция, в която не бях тоя маняк. Да. И докато не се видиш отстрани, за да ти стане изключително неудобно от този образ, който си имбрейсвал през цялото време, няма как да направиш разликата. Нали, аз съм хъмбъл в момента, просто защото съм минал през това да ми е толкова неудобно от надутия гъс, който съм бил всъщност, да, да, в един кратък период от време, да, че никога не бих си позволил да изглеждам, да се държа или да съществувам по този начин, бро. Да. Просто е... Има една приказка. Нали, ама как го разбираш? Колко по-високо паднеш, толкова повече боли. Тоест някой ти казва в някакъв момент, те чеква и ти казва, бе, ти си страшен гъс в момента, или по-скоро виждаш... Не, докато виждаш... са ми казвали, че съм страшен гъс, съм бил, ба. Да, тук, всички са така. Ти нищо не разбираш, ти, да, нещо, какво съм аз. Ти не си на мое място. Да, ти, ако, да, беше, да, на мое място, а то действително аз, ако бях на мое място, нямаше, аз съм на моето място. Да, не, това е много много е... точно е това, за което говорих по-рано. Трябва да изпиташ този дискомфорт от теб самия, за да, да не си позволяваш никога повече да си това леке, което си видял с очите си от страниче си. Да. Защото е, срама е едно, но да, да ти е неудобно от тебе самия, в разлика с да ти е неудобно предостаналите, са две различни неща. Да и... те е срам предостаналите е едно, да, ти да не мога да спиш спокойно, защото само съзнаеш, нали, да, каш, смутан тъп, образ през цялото тъпли, време си. Тъпли изглеждах, докато казвах това и това. Ама това не всеки си задава тия въпроси. Тъпли съм и тъпли изглеждам, да, са две крайности. Дето, да. Ако ти пука ти какъв човек си, имбрейсваш едно. Ако ти пука какъв си за останалите, то всичкото е роля. Да. Като изкорениш ролята и започнеш да не се възприемаш като образ, а като the actual guy, да, тогава вече, нали, според мен имаш яснота. Не, абсолютно съм съгласен с тебе. Проблемът е, че много малко хора си задават тия въпроси. На мен винаги ми е действало много отрезвително, когато видя големи хора, на които се възхищавам, как се държат. Това много ме... Welcome to my life, брат. Много ми е било впечатляващо да видя някакви такива световни хора. Виж, да видиш Джералда Демиджа и Биг Деди Кейн, някакви легенди, така, факани. Тук къде ми е белото, брато, да, с кое не ми. Или другата крайност. Супер смирените хора. И точно тия лето най-малко очакваш. Да, аз съм го разказвал за това, но аз никога не съм очаквал Big Daddy Kane да е най-хъмбъл човека на света. Това е от най-легендарните топ 5 MC-та за всички времена, който е просто
е дошъл да пее и много се радва, че е с всички тък тая вечер и ще сцепи лайфа. Няма его, няма по-късно. Всичко е доказано. Че е там в момента. Всичко е доказано. Няма нищо на масата, което трябва да докажеш. Единствено, което трябва да докажеш е в момента, в който си на сцената. Преди това и след това няма и обратното, нали, което съм виждал от много по... Айде, няма да кажам какви изпълнители, по-незабележими духовно хора, така да кажем, които сякаш света е техен. И ти си кажеш, добре, защото всеки го прави това. Гледаш отстрани и си кажеш, аз да изглеждам така или така. И ако искам да изглеждам така, то, както каза ти, не е само до изглеждане, то е до въпроси, които са по-дълбоки. Тоест ти трябва да си кажеш кой съм аз и какъв искам да бъда. И това е много, много трудно. И е много брутално, ще кажа нещо, което хората не си дават сметка. Най-добрите MC-та, които съм срещал, най-хардкор хората, най-тегавите хора на сцена, са ни от най-милите и смирени хора в живота. И това е, ти разбираш за какво говоря. Има хора като нашия приятел, великия, легендарния Иван Гайдаров, Гайдара от Нокаут, който е може би най-големия самосвал на българската сцена за всички времена, който е душа. Абсолютно. Ама като кажеш душа, душа. В смисъл това е много топъл, топъл и уникален човек. По същия начин с киното съм се забелязал, съм уникални неща. Валерий Йорданов, който смея да нарека мой приятел, с нощи пак един час говорихме по телефона за някакви неща. Валерий е един от най-суровите хора в професията си, в позициите си, в силата си, в принципите си. Това е един от най-милите хора. Като го познаеш, виждаш, че това е супер мил човек. Защо? Защото се чувства комфортно в кожата си. Това е. Защото той не трябва да доказва нищо. Комплексите избиват при хора, които се чувстват потиснати, неизградени и чувстват, че нещо трябва да ти покажа отгоре. Тук е, нали, доминира ролята повече отколкото същината на човека в качеството си, на какъвто ти се представя всъщност. Да. Нали, в момента, в който мислиш за образа си и това как изглежда образа ти, тогава почваш да нямаш абсолютно никакъв допир до реалността. Тогава се правиш на този... Нали, ти си надут просто защото си мислиш, че това значи да си уверен. Тоест, това е, Си уверен означава да не трябва да доказваш нищо на никой чрез поведението си. Нали, реалността, каква е отношението ти, показва толкова повече, отколкото това, което показваш като поведение. Абсолютно. Че не е истина. Отношението ти не е начинът, по който се държиш, начинът, по който се отнасяш към света, към колегите ти, към, нали, това, което те заобикаля като хора, като... Да. А то... Колкото повече те слушам, си мисля, че това е страх. Всъщност това е страх. Страха да не бъдеш наранен. Отхвърлен. Отхвърлена. И ти затова слагаш броните, маските, егото, нали, всички тия неща ги слагаш, защото някъде в тебе има едно дете най-често, което просто си казва, е, дано пак не ме отрежат, пак не ме наранят, пак не ме... И, ми прави впечатление, преди супер много шеймвах някакви, без значение дали са български или чуждестранни, най-често български, защото хората, в които мога се откриеш или с които мога се сравняваш, най-често са хората от нашата сцена. Да. Преди директно shame on this motherfucker. Да, аз съм бил. Докато сега съм fuck. Той минава през същото нещо, през което минавах е сега. Вместо да стоя и да плюя, мога просто да се поставя на негово място, защото вече съм бил там. Или като видя някой, който се запоставя самичък и съм фак. Да. Без значение, и да ти да му звъннеш. Да, му кажа, да. Буквално, защо, нали, това, което ме спира наистина е егото, защото не знам как ще реагира той, а ние нямаме тази, нали, тези лични отношения, за да му кажа, бро, грешиш. Да. Защото ако аз съм на негово място тогава, back in the days, точно, ако някой ми каже, грешиш, и аз съм в тази ситуация, ще съм ти, ще ми обясняваш на мене кой греши. А действително, аз искам да му помогна да избегне това, в което се забутва той още по-дълго. Да, хората никога не слушат, докато са вътре, то това е най-странното. Ако му оставиш човек да си счупи главата сам, той никога няма да разбере. Колкото ти може да си преживял едно към едно, същото му звънеш и кажеш, не постъпвай, точка А ще стане Б, гарантирам. Защото ти. Защото съм си счупил главата по същия начин, на къде ти се засилил ти в момента. Той пак ще ти каже, бе, от тук, бе, ти не си на мое място, ти не знаеш, аз съм пас, имам причини, аз такова, кой да запали с 200 моторетката. И това е правилно, това е супер. Според мен така трябва да бъде. Аз бях абсолютно същия. Да, ти да му дадеш съвет, и разбирам. Каквото и да му кажеш на този човек, той трябва от негативния резултат, който получи от постъпките си, да разбере къде му е била грешката. Добре, де, по някакъв начин това, че си минал през толкова много батали, през толкова много сблъсък, челен сблъсък, защото да го кажем, хората, които ни слушат и са
фенове на хип-хоп културата много добре знаят, но ще го кажа и за хората, които не знаят. Когато пееш на сцена едно, на публиката, която знае песните ти, но когато си на батъл, срещу някой, който е дошъл да те унищожи, това е съвсем различен експириенс. Това е несравнимо. Това са две различни изкуства. Те пак са MSync, но са две различни неща. Това да напишеш песен и да изпееш и това да застанеш... Да се бориш. За живота си, за достоинството си. Това какви уроци ти предаде с годините? Как можеш да го обясниш? Защо е важно и за MC-тата и изобщо за хората? Защо е важен сблъсъка? Половината от батълът е игра на его, другото е една партия шах. Да. Като позволиш на егото си да доминира над тези две качества, които са интелектът ти и умението ти да мислиш тук и сега, on the spot. Той ми е казал нещо, как интелектуално да му върна на това нещо и да изляза доминантен, да. Чисто вербално, така че публиката да избере мене. Всъщност всичко идва от това да не позволяваш на първичното и на животинското, на агресията, на това, което знаеш, че е битката. Трябва да позволиш на интелекта си да наделее всъщност. Трябва да си по-умния, трябва да си по-смирения, трябва да си по-хитрия. Има нещо, което много хора не го... Агресията не помага. Да, през цялото да се... време трябва да мислиш. И има и нещо много важно, което мен ми трябваше много дълго време, за да го разбера, и много битки. Ти не играеш срещу човека срещу теб. Ти играеш срещу себе си. Ти играеш за тях. Да. Ти играеш за тях. Ти не трябва да биеш себе си и трябва да накараш тях да извикат. Точно така, е. Че те да са уверени в теб. Правиш перформанс. Не ти да си уверен в себе си. Те да са уверени в това, че ти си победителя. И колкото хората... по-добре играеш с публиката, толкова по-добре печелиш срещу него. Точно това е. А те влизат вътре много често. Грешката, която съм виждал много добре MC-та, които просто влизат в битката. Аз почвам битка с теб. Не, ти играеш за публиката. То е просто повод да покажеш колко си добър. 50 на 50, защото имало е моменти, в които очевидно нямам това, от което имам нужда, за да накарам публиката да извика. Ще накарам тъпото копеле да ме рапира добре. Ще му кажа неща, които публиката няма да разбере, но той като чуе, ще излезе от съзнанието си. Да, той е по-бистър в мислите си в момента от мене. Okay. Аз не мога да го надмисля. Да. Не мога да го надприказвам. Да. Знам нещо, което публиката не знае. И ако му го кажа, той ще излезе от мисълта си. Дори така, че само той да те разбере. Да, ще го разсеям. Има ли сме моменти, в които хомлеса ми е ритал чантата от сцената, братле, нали, идва до мене и е такъв, братле, какво говориш? И докато той идва, аз му настъпвам микрофона, за да мога като се отдалечи да го изтърве на земята. Той вече не си мисли за това как да ме бие интелектуално. Да. Той си мисли как да ме бие физически, брат. Да. Това, което, нали, тотално го изкарва от тоя шарпнес да ме надмисли и да ме надприказва. А той е много шарп. Той винаги по батали е бил изключително средоточен. Аз много му се възхищавам за това момент. Той остава толкова хладен. Имам чувство, че дори когато съм го гледал като се ядоса, той пак успява да задържи stone face. Такъв супер хладен и не личи нищо. И това е много, много сериозен. Този покер фейс е много важен за батали, според мен. Просто да не покажеш. Аз съм го завиждал само за това всъщност. Хладнокръвието, не което показваш, а което притежаваш на сцената. Защото аз мога да се преструвам, сякаш нищо не мога да ме бутне. Това не е за публиката. Това е за човека, който е срещу мене. Да. Действително си интимидейтинг до такава степен, че той да е такъв фак. Този няма да го бия. Това работи за мене. Каквото и да кажа, не може да достигне до него. Да, но да имаш това нещо като умствено, нали, като състояние. На дух, на ум, тогава вече не мога да как, пият. Как се пренася в живота тоя скилсет, който батълите дават? Ами, опит. Всичко е опит. Трябва да бъдеш подоминиран малко от всичко и всички, за да разбереш къде си ти грешките и как мога да ги поправиш всъщност. Да. Ама и някакво дебелокожие, такова в добрия смисъл на думата, защото всички в живота имаме постоянно ситуации, в които някой ти казва нещо накриво или нещо те конфронтира директно. Ако ти имаш това спокойствие на духа, нали, аз съм се опитвал да обясня на някакви приятели, които не са част от хип-хоп сцената, че батъл MC-тата в България всички се познаваме и има нещо много, много странно, което всеки уважава в другия. Ти знаеш, че ние сме едни такива хора с малко супер сили, които просто ти... Толкова много си чул за себе си през годините на батали, в такива безумни ситуации си бил, че не можеш да ги разкажеш дори някой, че в живота няма ситуация, която да ти се стори
напечена, травмираща, такава да те притисни сега, от тук ще се обърка нещо, ще става. Ти идеш от толкова по-интензивен цикъл на всичкото това нещо, че... Ти идеш от ада, братле, защото особено пък като си малък, нали, защото айде сега примерно, ма не, и другото го има, защото аз съм виждал пичаги, които влизат, участват на примерно 34-5 и се записал на батъл за купона да се пробва и тия всичките неща, които не ги правете, ако не може да рапирате. Не ги правят. Надявам се, но виждал съм, че значи, има такива хора. Последните батъли, които ти журира, с кой бяхме? С Чибука. И Чибука. Респект, имаше, Чиви е много добър съдия, се оказа. Чиви, да. Имахме 40 участника, бро. Помня. И ти ми каза, че... Филка, 40 участника. 40 участника, това са едни батали до 5 сутринта. Пак добре ги движихме. Имаше читави МС-та, имаше хора, които... Имаше яки, да. Абсолютно, мястото им беше там и никъде другаде. И имаше хора, дето се бяха пуснали за купона. Дето е единственото, което правиш, брат, е да развалиш купона на съдиите, на участниците. Да те унижават те, защото ти не си готов, ти не знаеш каква месомелачка купаваш. Последните батали, които направихме, имаше 12 участника. Супер, това и е по-добре всеки вариант. Един от тях беше там да къса месо, брат. Това е по-добре вариант, според мен. Видя се, че ако не знаеш какво правиш на сцената, ще си получиш това, за което си просиш. И в момента всеки един, който се качва на тази сцена, е готов да бъде злепоставен публично по най- кофти за него начина или да спечели наградата и да си тръгне като шампион. Това е гладиаторски... Което е нещо, което оценявам. В смисъл, всяко едно събитие беше, нали, стъпало към това да стигнем някакво ниво, където MC-тата късат. Ние с Хомерса, на всеки един готин пънч, ние стоим, гледаме към публиката и като някой вкара нещо сме така. И двамата в синхрон мога да не видиш по видеята. В един момент не заболя врата. Яко. Но... Тоест оформя се лига на новото поколение батъл MC-та. И нивото е високо. А защо това е важно да кажем? Защото най-вероятно, мога даже да заложа пари, от тези 10, 12, 15 души в някакъв момент ще се появят следващите добри MC-та, които да правят яки песни, които да правят яки лайфове, които да така въплатят нашата представа за това какво значи истински рап изпълнител MC, човек, артист, който артист, владее микрофона, може да пише, владее себе си, силен е на живо, не си пее на бек вокалите и тъй нататък. Та ченда, която аз опитвам да им даме, наградата за първо място е парче, което е изцяло продуцирано от мене. Супер. Инструменталът е мой, инструменталът е направен както ти го искаш. Може да ми пратиш референция, може да ми стоиш на главата, докато не ти направя бита точно така, както ти го искаш. Ма не самия факт, че ти слагаш името си до този трак, защото просто той излиза точка с твоите... секта, мисля, че... Да. Това е... Има го това плюс, но ако парчето ти е яко, ако е направено точно така, както, нали, твоята идея ти позволява да имаш като парче, защото лукса какво е? Лукса е да имаш идеята и яснотата какво се случва с този трак, а не някой да ти прати един MP3 бит и ти да напишеш някакъв текст с някакъв припев там и да го запишеш. Аз им давам възможността да направят парче под формата на качествена продукция, точно такава, каквато е, когато трака е мой. И имат, нали, единия плюс е, че в тайтъла на парчето ти пише pro.secta. Другото е, че имаш качествена продукция, която ако нямаш възможността да, нали, да си уредиш, ето ти е. Наградата 300 лева. 300 лева ще ги изкараш и ще ги изхарчиш 100 пъти до следващия батъл. Това е символично нещо, според мен. Да почерпиш приятелици, че с тебе. Това е, нали, дето е, с които си се бил, да ги черпиш по една бира там, да чака рака на автора. Но това, което се опитвам да им даме, е насока и тласък към това, тия батали да са една платформа, която ти помага да се развиеш като артист. И дори, нали, на трето място е само инструментал. На второ място парче продуцирано от секта. И на първо място взимаш парите да си тариката тази вечер. Тази вечер. Но, нали, това, което печелиш е, че си шампиона на тия битки и колко пъти ще си шампиона поред, за да може тази платформа наистина ти е нужна. И в някакъв момент ще се обади някой, ще каже, братле, организирам примерно Голока фест или някакъв друг фестивал, защото големите хип-хоп фестивали се правят от хора, които са вътре в хип-хопа. Казват, защо не дължи да забиеш? Ти имаш и песни. Ей, брат, ела да забиеш, тук правим фестивал с 2000 души. Като спечелиш 3 батъла и, нали, тия 900 лева от тия 3 батъла няма ти свършат никаква работа, но тия 3 парчета, които са поднесени по най-обективния, оптимален начин, ще мога да си ги изпълниш пред публика, дето ги
знаят вече. И хората разбират за тебе, ти излизаш на сцена, в един момент се озоваш компанията на изпълнители, които си слушал и нещата тръгват лека. И в един момент не продаваш наркотици, брат, ами се занимаваш с музика, което е да. Нещо, дето... Това е доста важно. Нали, аз не искам моята съвест да е чиста, аз искам твоето досие да бъде чисто, брат. Да, това е важно, защото хората не си дават сметка, че има много момчета, които музиката им помага да излязат. Те нямат много изходи от ситуацията, в която се намират, освен да живеят киселия живот от офис, от ДНВ. И все пак, има ли нещо, което можеш да извадиш като голям урок за твоите последни 5 години на сцена? Нещо, което наистина е трудно човек да си представи и да види, виждайки клипове, лайфове, батали и така нататък. Да синтезираш нещо, което е така трудно и за което MC-та, които в момента тръгват по пътя, трябва да се подготвят психически. Или да го знаят. Да ти кажа какъв е моят извод цялостно от... Нека са последните 5 години. Да. Знам само, че не знам нищо. Имам единствено това, което видях, че греша. Да. Действително, в момента, в който преглътнеш егото си на турбояк артист, който има кариера от еди колко си години, ти си една парадня, която трябва да е благодарна, че има възможността да се занимава с музика. Да. Аз съм едно човече, което просто така са му се наредили нещата, че има възможността да се занимава с музика. Можех да съм навсякъде, но не и там, където се намирам. Имам толкова много, от което да мрънкам и да се оплаквам и не мога си позволя за една секунда да измрънкам за позиция, за нещо свързано с позицията, в която се намирам. Има ли си моменти, в които да избираш този тип жертви? Няма да имам такава работа, за да бъда изпълнител. Или ще живея при най-добрия ми приятел в момента, защото нямам квартира. Или, примерно, тук има някакво момиче, дето супер много хареса. Не мога да изведа на скъп ресторант, но ще взема на лайфа ми, примерно, някакви етки. Разкажи малко за цената, която се плаща. Цялото нещо е една жертва, която ако гледаш обективно и реалистично на нещата, не просто си струва, то всичко останало е глупост. Нищо от тия неща не ти е нужно, но го искаш. Да. Нужно ти е да пестиш, да. За да мога да инвестираш в себе си. Да. Не ти е нужно да харчиш, за да мога да седи си какъв си предостанали. За ролята. Да, защото това момиче, дето мога да заведеш на вечеря, то ще те остави за някой, дето мога да я заведе на по-хубава вечеря. А тая, която ще дойде на лайфа ти и няма да, нали, тя ще те прибере от тях, да. Това е момичето, от което имаш нужда. Колкото и по-малки да са и колкото и знаеш на къде мога да отида с този разговор, тази, като всички останали се обърнат на другата страна, тя ще е с тебе. Така е. Ти мога да разчиташ на нея като човек и като мацката до тебе. Да. Докато останалото е един прах в очите, дето просто обществото ти го, нали, те лъжа, че това е по-добрия вариант. Статуса, който ти дава това да имаш готината пичка и хубавата кола и яките дрехи. Това нещо, докато се лишаваш от самото него, ще дойде само в един момент. Обаче няма да дойде така и да си тръгне. То няма да може да си тръгне, защото ти си се грижил стъпка по стъпка, жест по жест, ход по ход, труд по труд, да се намираш в него като ситуация, като позиция, като притежание. Ти имаш това, което си направил досега. Да. И в един момент, нали, ти помниш как изглеждах и колко дрипави бяхме. Ние го носихме това нещо като корона. Да. В момента, ако имам нужда от дрехи, контрабанда, абоники, така и така, да. Влизам, обличам го, нямам нужда от това да пестя пари, за да ги харча за нещо, от което нямам нужда. А ако имам нужда от нещо, съм се погрижил труда ми да направи така, че да се обадя и да го имам това. И... Как запазваш то? Аз те разбирам много добре, защото горе-долу са ми се случили много сходни неща и знам какво е да носиш втората употреба дрехи като корона, като кралска одежда и в някакъв момент да дойдат някакви хора да кажат, ето ти дрехи нови, маркови, носи ги просто, защото си ти да те видят хората с тях. Но как поддържаш този парадокс, защото и аз съм го изживял и ми е много интересно ти как го виждаш. Вечерта си на участието и някакви хора ти казват, ти си най-големия. В интернет пише за тебе, ти си най-големия. Всичко е топ. Не, слушай, това се случва вечерта и сутринта, примерно в интернет. Обаче през деня ти си казваш, квартирата, майка ми звъни,
имам някакви сметки. Аз какво ще правя след 3 месеца, всъщност този хонорар е супер, сега ще свърши за месец и половина, обаче сега ще има ли друго участие, ако няма, аз имам ли план. Тоест този парадокс между реалността, която е материална в основата си около тебе, колкото и да бягаш от нея, освен ако не си Буда, нито един от нас не е Буда, има някаква материална реалност. И другото, което е ролята, която получава одобрението и славата и хората. Как тия две неща, като се сблъскат, как се справя? Защото аз съм имал много сериозни такива конфликти на личността, защото имал съм, пич, буквално съм имал печеля батали, цяла вечер сме с компания, приятели, момичета, пиене, това, онова, всичко е супер, всичко е, ти си такъв, о, мечтата ми се сбъдна, всички казват, ти си супер добър. И се събуждаш на следващия ден и на другия ден съм на работа в склада в 7:30 сутринта. Развиш, където на едни чичаци, с които работа, изобщо не ги интересува, защото ти не си спал с нощ. И ти не можеш да обясниш дори от друга вселена, ти идваш от друго място, като време, като пространство, друга планета. Изведнъж си в склада и тук трябва да пренесеме тия ски от тук до тук и после да ядеме сандвич. Тук, че ти с нощ си спечели обата, да, ти си бил на върха на света, знаеш, особено в началото, като изпаднеш в такава ситуация, ти си краля на света за една вечер. В твоята глава ти това е. Ти си бирабит от 8-та миля, разбираш? Това въпросът е да не е в твоята глава. Да. Да го оставиш за главата на останалите. Да. Какво е да си реалист всъщност? Да не позволиш на най-големия да си ти. Защото да. Ако ти повярваш на това, че си най-големия... Ти си мъртъв. Това е. Да, абсолютно. А как се справяш с този парадокс? Как успяваш да... Вечерта е това, другата крайност през деня след това... Много добре знам какво е на следващата сутрин. Просто. Знам, че видя как тръгна да запушвам си ушите и съм такъв, леле, този човек, ако си мисля, че аз съм най-големият, той е, нали, не искам да му убивам вечерта и да му казвам, ми брат, действително, нали, благодаря ти, че ми казваш, че съм най-големия, няма да ти позволя за секунда да разбереш колко не съм съгласен с тебе, нито ще играя на тая его игра, мерси, брато, знаеш, действително знам, че ми предстои вечер, в която за една тълпа от хора аз ще съм най-големия, след които ще си тръгна. То е работа. И, нали, то, както колегите актьори излизат, изиграват едно представление и всички казват, уау, блясък, нали, прожектор. Аз толкова не се чувствам като секта, брато, че то не е истина. Обаче не можеш да го обясниш на хора, които са дошли за този образ. А променя ли се от това самия образ през годините? Образа се променя, да. Ако сравниш едно парче на секта преди 5 години и едно парче на секта сега, действително е друг пич. Да. Много. Тоест, ти се приближаваш към себе си, приближаваш секта към Филип. Да, да, да. Да, това го разбирам. Много добре даже. Което е... Което е супер трудно, между другото. Това е автопилот. Може би е трудно за някой, който, нали, не е с каската, която нося аз, но при мен е все повече и повече изтръгване на тая маска на надутия, арогантен, ексцентричен батъл рапър, да, действително. Леш 3, което е, нали, Леш като формат на музика, това е най-популярния, най-уж успеваемия образ на секта. Да. Келемето, дето храни всички, брат. Хората искат бой с ополи. А аз съм най-слаб в това в момента. Ако ми дойде отвътре наистина да го направя, защото днеска съм се събудил така, окей, но на мене ми се рапира за всичко, освен кой колко е смотан, бро. Всеобщото мнение на Леш 3 е, че не е това, което беше на едно време. А то няма как то да е. То действително не е това, което беше на едно време. То би било ужасно да е също. Това значи, ти преиграваш себе си, клонираш себе си. Да. Това е най-страшното за един артист. Имах, не помня къде го бях казал, но бях казал, че ще има Леш през 2 години всеки път. Няма как да спра да правя Леш. Да. Кап. Абсолютен кап. Аз не мога да се правя на нещо, което не съм повече от 2-3 пъти в името на нещо, което не е успех. Защото аз не гоня успеха от Леша. Аз когато се борех за гледания, имах гледания. Да. Когато се борех за успех, имах тоя фалшив успех, който действително е прах в очите на някой, който не следи. Да, да, шум буквално. Колкото повече шум има, толкова повече проблеми
Има. Толкова защо? Повече защо зависници проблеми? Се опитват да си избият комплексите върху тебе. Толкова повече хора си въртят интрижки около теб, измислят си истории и просто правят така, че да са свързани по някакъв начин с тебе, за да им се обърне внимание на тях. Да. Значи, ти не си ме виждал от 3 години в публичното пространство и имаш 3 истории с мене. Това защо е? Защото има леш 3, брато. Защото въртя един омагьосан кръг на, на песен, за която на никой не му пука, но всички искат. И като им, и, и като им дам изкуство, като им дам нещо, което наистина е къщи от мене самия, ми, те 300 човека идват по лайфовете и са тия 300 души, които имат истинската искрена нужда от това изкуство. Да. За какво продължавам да правя лешове и да се бия в гърдите, че съм нещо, което дори аз не вярвам, че съм. Ей, какво доказваш на този етап? Абсолютно че съм някакво невероятно MC, брат. Абсолютно нямаш нужда от това доказателство. Албума Носталгия е супер, между другото. Това ми аз ти казах любимият мой албум от твоите албуми. И точно защото там някакси наистина усетих, слушайки го, къщи че... Къщи от мене. Да, че си ти. Някакси, слушам го и си казвам, познавам го. Това човек и няма маска, няма фил. И няма... Което е супер да го има, тоя елемент на вижте какво мога, който в началото за всички е много важен. Всички и вижте какво съм. Да, и вижте какво съм. А това е просто, това е. Това няма, то просто е лее. Да, което е много, много ценно. Много яко. Добре, а за в бъдеще на къде виждаш нещата творчески да отидат? В посоката... По-дълбока музика, по-комплексна. Ами, за... ще има много разочаровани хора, като кажа, че е по-дълбока, защото те наистина искат. Аз ги виждам. Няма ли да ги храниш вече, братле? Ами, да, те искат. Нахрани ги секта, нахрани всички нещастници. Те искат този маняк, а той просто го няма. Или го има тук там и се варят някакви сингли и винаги съм такъв, добре, това. Колко си заслужаваш изобщо да си ангажирам времето и хората, с които работя, за да го издам при положение, че то ще бъде забравено. Ти ако не изкараш нещо такова след 3 месеца, губиш релевантност всячески. Да. А като оставиш нещо, което след 10 години ще е толкова яко, колкото е яко днес, тук и сега, разбираш всъщност на къде ти се ходи. Колкото по... дълбоко става, толкова по фена има е тази връзка с тебе, от която има нужда. Аз действително искам да направя нещо, което след като го направя, си помагам. Да. Аз изтисквам една чернилка, която е стояла в мене, дето така или иначе самия процес ми влияе освобождаващо. Някой го хваща това нещо, изживява го и след като го изживее, буквално то товар от който съм свалил от себе си, той го сваля от себе си по същия начин. Да. Той вижда, че някой мисли и живее по същия начин, че неговите проблеми са същите като на останалите и действително това, върху което работя в момента, е точно на дефиницията на натоварващ рап. Ангажиращ рап. Аз мисля, че трябва рапа да е ангажиращ. В по-голямата си, не целия, има готин парти рап, има хора, които, знаеш, правят музика изцяло за забавление, да. В което няма нищо изкуството лошо. На 36 години не мога да кажа, че е лошо, нека го правят, но рапа, който е важен, е натоварващ и мога да се подпиша отново под това след 10 години, ако ме попитате. Добре, започваме с въпроси, защото има много въпроси и много хора гледат в нашата Patreon група. Patreon линка е долу, може да се абонирате. Този подкаст е независим. Лили пише много любов за Филип. Искам да го попитам как се зароди идеята за група Хрип. Хрип. Това е пати якото име. Това даже май ти го казах на инстаграм, че е пати якото име за група. Кажи... Хрип беше нещо... Хрип е пънк група, нали така? Да, пънк група. Кво група, сте? Която прави музика. Понякога не сме и в ритъм. Мен ми звучи като пънк, най-близко. Може би като поведение, като нагласа, като маниер е пънк, но не мисля, че нали, на фона на всичката продукция, която имаме като дема, не мисля, че можем да си сложим жанър или да се вкараме в кутийката на стил. Не трябва. Имаме супер блусарски неща. Имаме първото ни парче е нещо между drum and bass и grunge. Не мисля, че ако дори ние се опитаме drum да си сложим някакъв... Е силно. Не мога да съм обективен в това да дам жанър на цялото нещо и това ми е любимото. А как почна? Смисъл, откъде дойде тая идея? Защото да си с банда и да пееш, това е смело. Мисъл, не всеки рапър си казва,
Няма да рапирам само с банда ми, ще пея, ще съм вокалист. Да го налечем вокали, да не е пее, не, да, че някои хора се обиждат. Така а е. Точно тия хора, нали, кариерата им в момента е в паяжени. То не е нужно. Мене, оня ден ми пратиха едно право, моят приятел Мишо Кунчев ще вади ме една много яка песен, в която има истински музиканти. Той каза, в нея участват мои приятели музиканти, и моят приятел Атила сред музикантите ме нареди. Аз писах, братле, моля те, не дай така, защото имам приятели музиканти, които да ще се смеят много, нали, на това. Но да, извинявай. Ами, беше... Дори не беше идея, беше просто някакво желание, което имах от супер много време. Мене това ми е детската мечта, за която не съм споделял на никой, просто защото защо да споделям така или иначе? Винаги съм имал оръжието, секта в задния си джоб и винаги съм имал комфорта да бъда секта. Никога не съм имал топките да се опитам дори да го задействам това нещо и в един момент осъзнах, че чисто вокално от опита, който придобих, поне мога да се престраша да съм вокал. Да. Но за да си вокал, трябва да имаш група. А да имаш група е едно от много по-трудните неща, отколкото. Съвсем различно. Нали, да се качиш с една флашка с инструментари, да хванеш един микрофон и да рапираш. Да. И на практика и на теория е толкова лесно, колкото звучи. То е и друго от това, примерно да имаш диджей, който е нон-стоп с тебе, и е дори различно от това да сте група MC-та, защото група MC-та е съвсем друга динамика от вокал, бас, китара, барабани и така нататък. Това е друго нещо. Дефиниция на музика. Да. И ролите са много по-различни там. Беше само желание. Желанието се превърна в идея, идеята се превърна в възможност и възможността се превърна в цел. Целта се превърна в резултат. Визуализира и ето ни нас. И не просто го визуализирах, ти си го мечтаеш всеки ден по цял ден и в един момент стъпка по стъпка, ама ти говоря миши стъпки. Смисъл едва с Елица, много любов за Елица, ако гледаш. Прегръщам те. Рисувахме си някакви неща с листи химикал от сорта на луга или такива възможни артове за група. За групата. Оттам дойде, нали, имаше едни черепчета, които се образуваха в буквички и всичкото беше просто много готина простотия, която ни караше да се чувстваме добре като чисто идея. Да. В един момент се запознах с ПСМК, за които също пращам много любов в момента. Барабаниста на ПСМК е човека, който, нали, ми се навина къла и бяхме такива добре, аре така или иначе сме смирили вече заедно. Да. Имаме импровизация, имаме подготвени неща, да, можем да си направим група. Оттам намерих Мариан Николов, който също прегръщам безкрайно много. Бяхме като ученички, братле, бяхме 100% сигурни, че това е нашия басист и че нямаме нужда от китарист, така или иначе. В смисъл, виждахме го, усещахме го. Вие сте барабани, бас. И аз. И няма нищо китар друго. А синтове, семпли, нещо. Ще стигне до там. Добре. Мариан е човека, който ме покани на събитие, което е аз, скролвайки си в Инстаграм, попадам на снимка на банда, която изпълнява в скейт парк, братле. Да. В смисъл, в пула. И не е публиката да са долу, а те да са горе. Да. Те са вътре в скейт пула, да, и публиката е пред тях, над тях и насяка, и аз стоя, съм такъв, без значение какво ми коства. Моля те, брато, искам да пея там, не без пари, ще ви дам пари да пея там, разбираш. В един момент се стигна до това събитие. Това събитие отвори една врата с Другачев да покариме Мариан. Мариан се съгласи. Оттам Мариан, който има чисто като контакт и като опит, има връзка с Коста от Blood Rush, която е група, която страшно много уважавам. Коста се оказа. Бодръж, Коста се оказа един от най-големите ключове на групата. Филката им е снимал клип. Да, има много готин клип на Бодръж, който Фил е снимал. На кое парче? Toilet Paper Roll. Yes. Един черно-бял клип, който кацат извънземни. Велико. Много як. И много, дето в началото си говорихме колко всичко е свързано. Да. В един момент се оказва наистина, че ти не виждаш връзките. По най-непринудения начин всичко се случи толкова естествено, толкова натурално. Сега и толкова чакаме ли албум? Ей така. Не знам, имаме едно парче. Да, за това и единственото по което работим е парчета. Да. Начинът по който се случват парчетата е абсолютен вайб. Няма капчица напрежение. Всичко става ето така. Просто стоиш и наблюдаваш как парчето се случва. През цялото време се ебаваме. Супер. Това трябва да е така, според мен. Не виждам самата идея още в началото беше това. Да не се работи,
да не се мисли за успех, да не се мисли за колко, каква ще бъде групата, просто да се пръскаме от кеф, докато го правим, да, и точно това се случва. Това е много яко, че си намерил хора, с които това да става естествено, защото много групи се събират като някакви поп-проекти. Аз знам за групи, с идеята които... да са супер успешни. Ние, ти си много добър китарист, ти си много добър бърбен. Сега ние трябва да съберем и да направим тази формула, която отговаря на това в момента, защото на световния... Да, нещо ще направим, което е много вървежно и то почти никога не става. Или имате една, две, пет песни, които са яки, и после всеки отида да си свири на друго място. Рада Бонева те поздравява, че имаш собствена бутилка за многократна употреба. Това е нейна тема, много голяма и е права. Ело, секта има бутилка с издраскана като чин в гимназията цялата, с луга и с неща на нея. Завърти си я с това, бе, защо? Не правя реклама на себе си, на останалите банди. Лаш. Така, Момчил има дълъг въпрос, който ще опитам да Момчил Златаров, който се кефи в общи линии да се случват колаборации между различни жанрове на българската алтернативна сцена. Примерно казва, както Гена семплира ТДК или примерно Жлъч с Redound. Дали имаш ти планове, въпреки че до сега говори за това, да вкараш нещо върху пънк или върху метал песен? Не просто върху. Той е направо си е група, да, която е алтернативна, така че Момчиле чуй хрип. Ай, мисля, че Сектата на всичко би могъл да влезе, ако го усети, това е без съмнение. Ваня Айри те поздравява също, пише, много е прав от стоенето и парализирането, да не би да се провалим и изложим и някой да ни се присмее, то животът минава в този ступор и накрая си умрел. Животът е да се живее, вместо това не смеем да мръднем и съдим и другите жестоко, тъй не смеят да мръднат и те. Защото виж какъв кръг се получава. Сега наживо ни гледат доста хора. Чай да проверя дали има въпроси тук. Така, сега имаме други въпроси, Филка, защото хората в Patreon много ти се кефат, братле. Благодаря. Може би трябва да си направиш подкаст. Така, въпрос. Добромир Тенев. Моля за експертно мнение. Към теб, не към мен, очевидно. UK Drill-а убили грайма или е просто тренд? И ако може да сподели някой интересен нов изпълнител, който слуша в момента. UK Drill-а убили грайма. Тук ме застреля. Грайма е очудващо жив година наред. Съгласен искам съм. Да ви кажа, че аз като бях на 12 годинки, грайма вече беше нещо, което имаше основа, имаше история, да, имаше продължение и излизаха хора като Скепта. В смисъл, да, Big H вече беше предал щафетата на BBK и се случваха толкова много неща с грайма. Ние бяхме дечица, шанката лека му пръст, шанката, ме зарибина хора респект като Killa P. И ние сме слушали Killa P с Безимката. Все едно е някаква светия, братче. Да. Ние имахме възможността да подгряваме Killa P и да пушим в един бекстейдж с него на 40-тия му рожден ден в Mixtape 5. И това са толкова много години грайм. Грайма още не е умрял. Просто всичко идва с някакъв 5-10 годишен дилей в България и действително става тренд, когато вече му е минало времето там, откъдето се заражда. Дрила е актуалният тренд в момента. Okay. Но дрила действително е музика за хора, дето се мушкат и биват мушкани. Това тук е дрил инструментали. Тук пееме е така, защото рапирате е така. И общо взето всичко е една позорщина, която някой се представя изключително истински в нея. Успешно. Да. Формат и средството да се изразиш, случая действително, както и да го погледнеш, е изкопирано от някъде. Както нашия бумбап рап и кончес и такова. Всичкото е една обвивка на изкуство, което някой ембрейсва, за да покаже, че е истински сам по себе си. Да, ако можем така да се изразим. Мисля, че си прав. Това, което е важно според мен най-вече, е да имаш съдържанието. Дали формата ще бъде грайм, дрил, бумбап. В крайна сметка, да, ако ти нямаш какво да кажеш с този инструмент, с това средство, едно то остава време бяха празно. Бяха грайм инструментали, сега са дрил инструментали. И не мисля, че дрила уби грайма, понеже грайма така или иначе не можеш да го убиеш в квартала, в който е зароден. Да.
Но дрила в момента е това, което е популярно и е популярно от известно време насам и мисля, че ще бъде популярно известно време напред. А на мен ми се струва, поправи ме, ако греша, защото следиш малко повече от мен нещата, но има ли нещо такова, че всъщност грайма в един момент в последните 10 години, след като света извън UK разбра за него, mm-hmm. и дори и ние, и щатите, в момента започна да вдъхновява много от младите и не толкова младите хип-хоп изпълнители на Запад, като A$AP Rocky и така нататък. Тоест, те почнаха да взимат Fuck елементи от грайм културата. Fuck it, A$AP Rocky и Skepta са най-добри приятели. Да, да. Изобщо цялата култура, UK-ците повляха на американската сцена. Изключително странно. Супер странно, ако се замислиш. И никой не би го предвидил според мен. Pop Smoke, действително, това, което направи Нью Йорк дрила популярен, е абсолютният чист късмет Pop Smoke, докато си търси инструментал за някое парче, да попадне на британски битмейкър, yeah. който прави британски дрил инструментали. Yeah. Направила едно парче, казал си е мамка му. Това удря супер много, направила още един, свързал се с битмейкъра, да. Станал му е личен продусър и цялата вълна от Нью Йорк дрил, която в момента, той е на върха на гребена си, идва от една случайност, която всъщност пали цялото това нещо. И това е красотата на... Това е красотата на хип-хопа, да. Генерално. Самата идея да върнеш плочата за тази част, която има най-ударни барабани, да повтаряш само това. Не е ли някакво толкова безумно като идея? Но това, което ние обичаме дъното на душата си, е на същия принцип. Абсолютно. Просто нашите драмове са... Аз много се кефа на грайм. В последните няколко години понаучих повече за грайма и много се кефа, а дрил си харесвам. Даже има някои парчета, които по-скоро биха се опрели като дрил, може би въртележката на Упърмен, по-към дрил от тия, според мен. И мисля, че е много яко, защото мен ме кефа, защото е много тежко. Дрил е много тежък и е минималистичен. Но не като концепция, защото абсолютно. Концепцията наистина е тежки мушкания, хамилиейшън и така нататък. Damn. Да не изпараме в тия криминални подробности. Никога ние не знаем за какво говорим изобщо. Това са само някакви митови легенди от улиците. Валентин Стайков пита, кои са интересните теми за теб напоследък и кои идеи те владеят, когато си сам? Какво мислиш, когато си сам? Теми, мудра позициики, йогички. Мудра позиция. Интересно ми е... Какво е това? Обясни ми. Фил, вижда ли се? Значи повечето време, в което си говорим, сектата ме хипнотизира с някакъв символ, не, който така. Съм виждал Джами. Как така ли го правите? Какво правите? Джами прави така. Така? Да. Не сте масони? Кво е това? Ти правиш, така. Не, не сме масони, това са илюминати. Кво е това? Ами, има някакви определени позиции, които... Не, аз се въздействам промиваш, сам на себе си. Промиваш ме. Не, ще го скажи какво е. Има си много добри бенефитчета от някои позиции на пръстите. Тази, например, ми помага да дишам по-добре. Я го покажи на тази влияе камера. Много добре за... Дигни, това вече са генг сайнове. Тук вече почнахме да... Есе! Действително, между другото, много интересно. Принципа на джуцутата в Наруто са мудра позиции, които са действителни. Не знам нищо за Наруто, брат. Наистина. Не те ли е срам? Вероятно трябва да ме е срам, но не знам нищо. В смисъл, знам кой е Наруто и знам, че има така анимация. Дай му шанс, като човек, който те познава, ти казвам, ще ти хареса, бро. Довери ми се. Добре. Чай са, значи мудри йога позиции. Ти си станал... Ти ще направиш ашрам в някакъв момент. Ти ще направиш култ. Ще станеш като то, как се казваш, Джаред Лето. Псевдонима, мисля, че няма да те учуди, брат. Не, ти ще го кажеш култа на секта. Виж колко е като Джаред Лето. Тоест правиш йога, такива неща правиш? В момента се интересувам от йога. Не я правя. Взех си йога мат. Хваща прах, но ще го използвам. Първата стъпка. Да. И ме интересуват някакви неща от сорта на защо, като въведеш в координатите на Google Earth числото, което е действително скоростта на светлината, ти излиза пирамидата в Гиза, бро. Това са темите, които ме вълнуват. Влизаш в задъчка дупка, която съм бил. Предупреждавам те, тя е много сериозна. По-добре има, да влязам. Има един куп съвпадения, които са много странни. Размери на цифри на различни места и света и космически тела. И... Сакралната геометрия също ми е. Точно така, секрет геометри. Това са цветето на живота и така нататък. Внимай с тия неща, те са много интересни. В един момент мога влезеш толкова дълбоко, че... Нека.
Как това се казваше... е материал за размисъл, материал за размисъл е материал за творчество, материал за творчество е постигнат резултат. Няма артист в света, според мен, който е голям, който да не е влязъл в, с единия крак в мистичното и в непознатото и в... Това го казвам напълно сериозно, от другата страна, т.е. това, което е под въпрос. И ако човек като, дали е чрез халюцигени, дали е чрез източни учения, дали е чрез нещо, което е дишане, не е твърдо, не е факт, т.е. Mm-hmm. нещо, което по някакъв начин е такова неясно, но ти носи резултат, това е много творчески процес. Не случайно, знаеш и Битълсите 60-те години, защото най-големите Джими Хендрикс. Те са ровили точно там. Те са били яко в абсолютно всички индийски гурута, филми, медитация. Защото това е вдъх, мантрички, LSD, CBS, DMT, Fox News, да, Fox News, CNN и т.н. Добре, а за какво мислиш, когато си сам? Това ли е... Да, да. Медитираш? Не съм готов да медитирам. Опитвам се, не съм стигнал до там да изпадна в състояние на медитация, но определено се опитвам да... А медитацията не е ли просто вниманието? Тия части на съзнанието си, които ми позволяват да правя нещо повече от това да мисля. Да отидеш отвъд мисленето, отвъд рационалния процес, от подсъзнанието да извадиш неща. Това, което... Примерно, хващам една пръчка и се разхождам в западния парк, докато съм допрял пръчката в почвата, там където има най-много растителност. Или излизаме с шамана, събуваме си обувките и си слагаме краката на поляната, за да се зарежаме енергийно и всичкият този кринч, който не бих споделил, но действително правя през цялото време. Защо не го споделиш, ако е нещо, което те зарежда и ти действа? Защото хората са тъпи, брат. Хората са хора, има всякакви хора. Нямам никакъв проблем да ме съдят, но като за пръв път от 25 години насам почвам да правя нещо смислено с ежедневието и свободното си време. И то те кара да се чувстваш добре. Да. И да ме съдят за всички глупости, които съм правил. Аз не виждам как можеш да съдиш. През времето, но най-накрая не си губя времето с простотия. Действително правя нещо, което първо е полезно за мен, второ ме кара да се чувствам искрено приятно. Аз мисля, и ако е ме важно. Съдят за това, ще... там нататък вече. Брат, знаеш какво мисля? Мисля, че човек трябва да оценява това, какво правят близките му и защо хората, за които го е грижа, приятелите му и изпълнителите му, любими, който да е, спрямо резултат, който това им носи. А не дали е фактологически оправдано, дали не е. Дали... Ако ще да ми кажеш, седя и броя облаци по цял ден и това ме кара да се чувствам спокоен, щастлив, любен, да пиша песни, ми аз не мога да ти дойде да кажа, въй супер те побра, що седиш и гледаш небето, ти не праши. Или ако ми обясниш, че си прочел... Но ще издразни искрено, ако някой ти влезе по този начин. На мен ли? Не, на този етап не. На този етап по-скоро ме дразни, когато хората казват, аз излизам да усетя земята с краката си, затова си купете моята нова книга 10 стъпки по земята. Това са неща, които ме дразни. Правят семинар, който ти обяснява как ще решиш всичките проблеми в живота си, ако направиш като секта и излезеш с пръчка и това ще реши всичките ти проблеми. При мен е по-скоро дори не искам да споделям за тия неща, защото не искам някой да тръгне да ги обсъжда и да обяснява някакви работи и те да стигнат до мене и аз искрено да се издразня от това. Но тук сме само ние. Добре, а как се отразяват източните и мистичните учения, които в момента те интересуват на творчеството? На изкуството, да. Как ти отварят ти врата в съзнанието, която не си подозирал, че има нещо там? Действително, съм благодарен, че успях да се заинтересувам до такава степен, че да стигне до изкуството ми, защото така или иначе бях прашасал до темите, които са обичайни и познати за мен и за хората, които слушат музиката ми. Най-накрая има някаква прашинка на нещо непознато за мен и тях, което отваря просто една врата към парчета, от които съм изключително доволен, като чуя в края на деня. Това е супер яко. И цялото ти усещане за процес се променя. Да, нещо ново. Нещо различно. Много яко. Добре, Мартин Григоров, значи вече изяснихме за другите стилове. Мисли ли да прави музика по-различно от неговия стил? Какво значи неговия стил? Например, дрил или пон-рок, то има, мисля, че и дрил, има и рок, и пънк. Получава ли си предложения да правиш странни колаборации? Например, с фолк певица или с някаква рок банда? Да. Без да споменаваш имена, има ли безумни неща? Как си реагирал? Това вероятно би било казах интересно. Казах им, че
това, което мога да им предложа, не, им върши не включва името ми вътре. Да, и бяха такива, окей, добре. Нека, нека това, което ни предложиш само да е това. Но е, ако има хора, които си мислят, че това, че примерно аз съм помогнал на някой артист или редовно помагам за писане на текстове и мислене на мелодии за парчета, които не са хип-хоп жанър, е нещо неморално от моя страна, това са супер задръстени хора. А защо да е? Кой мисли аз така? Аз се занимавам с музика. И без значение дали жанра е поп-пънк или е поп-фолк или е поп каквото и да било, аз трябва, освен да се нахраня, да си купя куп други неща и да инвестирам в музикалната си кариера. Участвал ли си във фолк-пърче като автор? Да. Гоустрайтър? Да. В фолк-пърче? Да. Яко ли е? Яко ли си, като го чу, готино ли ти звучеше на теб? Модерен подход ли беше? От пет парчета две ми харесват. Пет парчета си работил? Фолк. Млади изпълнители и по-възрастни. Млади изпълнители. Млади. Само единствено. Действително, човека, който направи връзката, е музикален артист, който аз уважавам много, okay, заради уменията, които има, и съм виждал различни от това да прави чалга музика. Да, аз не, аз човек, казах... който е, това са хора, които се обиждат на чалгари. Да. Така ще го кажа. Това не е това от мазното. Когато той ми се обади и ми каже, имам нужда от тебе, аз ще отида в студиото без да знам в какво се забърквам. И дори и да е поп-фолк парче, ще го направя. Аз това много добре го разбирам. Не си слагам името там, даже настоявам името ми да не го пишем никъде. Но това е за занаят. В смисъл, ти това работиш. Аз имам много приятели, които са много големи професионалисти зад камерата, режисьори и оператори, които снимат много неща. Но не и някои... биха застанали пред камерата. Не, те не са хора, които застават. Те са оператори, режисьори, които са работили по някои абсолютно скандални фолк видеа. Няма ги нарека чалга, защото са по-модерни. Айде, не е това чалга, но поп-фолк клипове, които обаче са с много голям бюджет и които могат да си позволят да наемат професионалисти. И аз не мисля, че това е някакъв морален компромис. Мисъл, когато ти работиш едно нещо, ти си оператор, или ти си композитор, или ти си аранжимент, битмейкър. Ти си там в качеството си на такъв. Това е роля. А твоето изкуство, вече моралната тежест пада върху секта, върху хрип, върху това, което ти подписваш. Кажеш, това е моето изкуство. Да, останалото там, е професията името ми. Не фигурира. Да. Просто съм минал да си свърша работата и ще го направя пак. Това е малко като с докторите. Ако дойде при тебе зъл убиец, който убил 10 човека, обаче ти си лекар и трябва да го спасиш. Ти си лекар, нали? Ти не си казваш сега, това сигурно е много лош човек. Сега то няма да го лекуваме. Нали? Това е избор, който не правиш. Ти просто си професионализм в този момент. Аз се надявам да работя с повече хора като те в този жанр, защото могат малко да го... трябва да излезем от консервата, бе, брат, да че разширят... Гайдаря е невероятен, но ако всички мислиме като Гайдаря, ще, нали... За кое? За възприятия, за морал спрямо градска музикална култура. Абе, то много зависи, защото това е много широко понятие. Реално... Не може всичките да мислим по един и същ начин, да имаме еднакви възприятия, да имаме еднакви морални граници. И изобщо не случайно сме различни хора и съзнания. Брат. Според мен това, което е гайдата и силата на това, което казва той, и прави... Той е невероятно само по себе си, но той си е той. Да, той е символ на чистотата на хардкора в най-голямата му сила и най-автентичната му форма. Но това е различно от това, кога един човек работи композитор или какъвто и да било занаятчия в областта на изкуството. Това е различно. Аз затова казах, морала за мен е това, което ти подписваш като артист. Ти кажеш, това е моето изкуство. Останалото ти съвсем спокойно може да кажеш, това е моята професия. Факт. И тия неща трябва да се разделят, защото иначе, нали, иначе нещата се объркват и хората почват да казват, ма що си забъркан в този проект, като той генерално може би е на морален проект, но ти си в него и ти кажеш, не, аз съм част от един процес на някой, който прави нещо. Ако искате да видите кой съм аз, прочетете моята книга, чуйте моята песен, гледайте моя филм. Това, което ти издаваш, не е това, в което ти имаш пръст. Да. И хората, не е твоето изкуство. Много често се те карат да се чувстваш длъжен към тяхната възприятие за каквото и да било. Аз не съм тук, за да съм одобрен от тебе, Пенчо. Да. Ти си тук, за да изразиш себе си. Това е най-важното. Е. Добре. Имаме една рубрика,
която се имаме. Имам една рубрика, в момента съм сам, здравей Цеци, няма го навик, която се казва, в 2200 имаме една рубрика, която се казва книга, филм, събитие. Препоръчай ми, моля те, една книга, която е важна за теб. Да прецакаш дявола е книгата. Защо? Разкажи повече за тази книга. Ми мога да препоръчам някакви книги, които наистина са ме оставили потресен. Но основата към това да си малко по-добър човек, работодател и всичко, което се занимава с комуникация, някакъв, нали, по някакъв начин разбирание. Защото мога да кажа и невролингвистично програмиране, но тук вече се прави на някакъв свръхинтелигентен маняк. Плюс който... това ме губиш, виж празния ми поглед. Нали, да прецакаш дявола е книга, която мога да замисли страшно много над грешките ти и над това, кое е правилно, когато искаш да си по-добър в начина, по който мислиш, начина, по който комуникираш, начина, по който действаш, и да видиш една гледна точка на някой, който наистина се е забъркал да помисли по въпроса. Със сигурност, след като прочетеш тая книга, ще имаш пет на ум, когато си говориш с някой, когато работиш с някой, когато искаш да постигнеш някакъв личностен или професионален процес. Кажи ми едно конкретно нещо, което си научил ти от тази книга, нещо, което се сещаш. Млъкни, помисли, не бързай преди да кажеш нещо, виж кой е най-обективният вариант и изчакай да чуеш какво ще кажат от среща. Да. Не бързай да се биеш в гърдите какъв голям професионалист си, колко много си направил. Да. Бъди кротък, обран и смирен. Да, е това, което ме научи. Имам нужда и аз от това в живота си, по дяволите. Добре, това е добро. Филм. Филмите са малко. Той, ако кажа матрицата е... Можеш? Коя матрица? Първата. Първата е велика. А четвъртата е ужасяваща. Реквием за една мечта. О, любим филм. Дарън Ароновски. Култов филм за моето поколение и за твоето. Кажи ми ти какво те разтресе в това. Той като цяло е разтресе филма. Колко реалистично е всъщност всичко. Ама и поетично някакси. Я изкарват го през... Да, да. През... Хем е реалистично, хем е приказка. Мрачна приказка. Та плюнка, която представлява това, което сме, под формата на една красива повърня. Като става все по-лошо и по-лошо с напредване. Дъното. Да, между другото става все по-интензивно. Всяко следващата година и най-вече всяко следващо поколение напреде. Ние си мислихме, че ние сме свине. Мислиш, че в момента смисъл младите момчета... Не, това е важно да се каже според мен. Младите момичета и момчета, които ти виждаш и познаваш си част от клубната сцена супер интензивно. Какво в момента е най-големия проблем? В смисъл наркотици, алкохол, какво точно се случва? За да мога да го обобщя, така че да кажа най-малко думи. Те бързат да пораснат още повече от нас. Няма, детското го няма. Те вече са едни 25 годишни свине. И това го виждам с очите си. All Ages Party-та е нещо, което правим, е действителност да съхраним една красотичка, която е beyond да си готин и да отидеш на партито, където са яките пички и можеш да пушиш цигари и да се напавкаш с тревичка. Нали, ние им даваме една емоция, която съхранява нещо, което ние едно време му викахме градска култура. Да. И като видя действително една част от аудиторията, която идва на тия партията, те изобщо не схващат каква е цялостната концепция на това, което правим. И не можеш да не ги разбереш, защото си бил същия този тапанар и си правил същите тия простоти и е имало някои от хората, които сме в момента, само че в тяхната приказка е да ги хване, да ги дръпне за ухото и да му каже, абе, Люро, ти нормален ли си, ти осъзнаваш ли, че ти правиш всичко грешно. Ние имахме хора, които да ни бият зад ватници и да ни контролират по някакъв начин. Мисля, че тия хора при тях ги няма. Не само, имахме и примери на сцената. Имаше, аз си спомням, аз бях на 14, когато излезе на Хикс Тим дебютния албум. Всички излъчваха стойност по някакъв начин. Той ме промени, защото те казаха, готино е да не си тъп. Готино е да не си арогантен, готино е да знаеш неща и да си супер убиец, рапър, MC, но да знаеш неща, да имаш знание, мъдрост и разбиране. Това са, аз не виждам много такива примери, може би звуча малко чичачески в момента, обаче истината е, че няма много алтернатива, т.е. ако ти искаш да, ти, изобщо концепцията градска среда, градска култура, за да влезе в глава ти и да подредиш хаоса на големия град, особено ако живееш голям трябва град. Трябва да имаш такива примери. Трябва да видиш някакви по-големи от тебе хора, на които се възхищаваш, да ти кажат това е това, това е това, ние правим е това, защото е това е стойност, това е готиното в момента.
ти правиш това за много, много малки и млади хора и това е супер и, и се надявам да, да продължи в тази посока, защото аз дочувам, че в момента има супер голям проблем с метамфетамини, с синтетики, което е резултат на последните 20 години промивка в, в големите градове в България. Но чувам, че става по-лошо, долу, по-лошо и по-лошо. Който няма дъно. Да, това е супер страшен бир, наистина. А метамфетамини при такива крехки съзнаница, да. На, това е... Нали, имахме, имахме тая свинщина при нас, но имаше кой да ни набие и да ни каже, ти малумен ли си, за да се стреснеш малко и да си такъв, окей, това е пътя, по който не искам да вървя. Кой е бил човека и... за тебе в тая роля? Кой нами, ти е... Хора като Примката, хора като Стефан, хора като, нали, хората, на които имам доверие до ден днешен, ако тръгна да се случва нещо такова с мене, но ако в момента ние не им налеем акъл на тия дечица, мисля, че няма кой да ги издърпа за ухото. То даже не е наливане, то е пример. Еми... Начина по който говориш, начина по който даваш интервюта, начина по който излизаш на сцена, моментите в които те срещат отвъд сцената и, и нещата, които виждат, че ти правиш. Това цялото нещо според мен действа. Ти, каквото и да кажеш, някой му кажеш, хей деца, наркотиците са кофти, не ги взимайте, казвам и много ще се зле. Ще ги накараш, няма да взимат да, още повече. Да, това е такова като бебе, Льоро. А ако виждат просто, то че не, има другия не пример... Не само наркотиците, то е всичката тая токсичност около тях. Да. То е маниера, отношението, поведението. Да. То е цялостно нещо. И колко готино е всъщност на практика, като го погледнеш по този маркетинг да. Модел. Да. Това е цяла култура отделна. Много е, много е кофти. Аз... Crazy. Не, бе, виж, всеки си счупи главата по неговия начин. Въпросът е, пак казвам, да има пример, който е различен от, от масата. Тоест да има някой, който да видиш. Защото ако няма кой да видиш, никога не би ти хрумнало, че е възможна алтернатива на това то нещо. Това е, не е нормализирано, то е нормално. Да. Но ти виждаш свестни хлопета, предполагам, да, по твоето да. Участие. И гледам да ги държа по някакъв начин ангажирани, не с това да ме подкрепят и да са на лайфа, ами по-скоро с концепцията на цялото да. Нещо. Затова гледам да, ако имам диск, да им дам диск, защото знам, че в момента, ако майка му няма възможността, той няма да си вземе диск. Той няма, да, парите, които ще събере и ще спести, няма да ги даде за диск на секта, нито за вход на партито. И гледам както мога, дали да им отговарям на съобщения, да им обърна някакво внимание, не от сорта на много яка музика, ха-ха, мерси брат, да. Ами действително след този диалог, който сме имали и след тази интеракция, която съм им дал, да им остане нещо ключово, което да ги научи на точно това, за което си говорим през цялото време. Някаква морална, мисловна, душевна стойност. Яко. Добре, албум, който е важен за теб? Един албум. Или изпълнител, ма ти си изпълнител, затова ще кажа албум, по-трудния въпрос. Animal бих казал аз. На Lost MC. Това е 2005-та, 6-та. А, не, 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 да, бе, точно така е, нещо такова беше всъщност. Да, 2006-та година. Illmate, Animal. Точно. Брутален албум, между другото. Shoutout за Стефо. Нещо извън рапа би било интересно да кажеш на хората, което слушаш. Не, че наричам лош само рап. Касабиан, то е в много стилове, Стефан, в много стилове. Касабиан се нещо, което цикля. Даже има... има... Това не знам, няколко... не знам какво е това, обясни ми. Касабиан се група, може би си чувал покрай някакви скейт видеа от едно време. Окей, да. Окей, това са те. Имат, имат си няколко типа парчета, които си правят, като едното е по-генерално, за да си хванат, нали, по-поп структурата да. И да си имат аудиторията, която им се кефи толкова много. Има, нали, то най-малко популярният им стил е нещо, което толкова много ме вдъхновява, не само за хрипа като цяло. Хващал съм се как си правя припевчета на секта нещата от някакви баслини. Кажи още един път името на групата. Касабианс. Касабианс. Добре, сръчнете, чуйте, аз ще чуя после. Невероятно неща. Сега е момента да ни кажеш къде могат хората да те гледат този следващия месец на живо. Първото е в събота на 27-ми. Това, което мога да ви кажа е Венци Венц, знаете как се произнася, секти, долна черта, сект. S-E-C-T-Y долна черта, сект.
Там може да намерите всяка информация с музиката, която издавам, всеки един проект, в който съм замесен, всичките събития, които организираме или на които присъстваме. Вместо да стоя и да ви изброявам дати, наистина не се боря за последователи. Искам хора, които действително имат интерес да разберат малко повече за това, което правя и това, което се случва с кариерата ми. Там може да сте най-добре информирани, както и да получите някакъв бонус контент, който го няма другаде и го правя, за да стигне до някой, който би се изкефил на тия неща. Секти сек в Инстаграм, Филип Иванов в Фейсбук. Да. Ако искате Patreon, ще направя Patreon, само ми пишете. Идеята ми е да има някакво комюнити от хора, които се интересуват от това, което правя, за да мога да дигнем заедно нивото към нещо по-стойностно, а не просто да капитализирам и да печеля, защото знам, че колкото и да спечелиш, са едни пари, дето ще свършат. Си винаги свършват. Това е качеството, което парите имат, свършват. Ами, добре, благодаря ти за този разговор. Беше удоволствие. Направихме по-як подкаст от предишния епизод. Напишете в коментарите дали е така. Това беше 2200 Цеци. Връщай се, че гледай какво... Вкарвам рапъри, брат. Смисъл, какво да правя? Почват рапърите и ще си го направя рап предаване. Ако не дойдеш, така че идваш, защото аз познавам всички рапъри най-яките. Не, шегувам се. Айде, Цеци, идвай си. Айде, чао.